Devletleri çalışıyor. Yedikten payda mektubu. Lan baba. Yuma ya lan bu şarkı firma var. Kastadik. Vay kere dediği evrağı. Parotu. Elif doğru. Asıl kırk kırk parotu. Anlıs kırk kırk parotu. Kereşap. İnsan olsun. Çiçenavira bu ulica Çerkovna. I pitam, mola se, gospodi, koji kršteni je i čuvam glas od nebeta. Ali това чувам, това ви казвам, нали, може да излезе, че се хвале нещо. Мога доктор Петър Иванов Цветанов. Аз не съм доктор. Това чувам. Доктор Петър Иванов Цветанов. Гледам, нищо не виждам. А аз съм кръстен на улица Черковна, в православната църква в Подове. И там се вижда. Това е твоето паро, а това е законното ти кръщане. Петър Иванов Цветанов. На кръщелото ми е написано Петър Иванов Цветанов. А тук съм кръстен Петър Иванов Велев. Защото по това време излезе едно постановление всички деца да носят фамилното име на бащите. Не имената на дядците си, а на бащите си. Фамилното. И понеже аз съм бил кръстен на името на дядо ми, Петър Иванов Цветанов, дело Цветанов. Смениха ми името на Велев, ама в кръщелото пише Цветанов. И тогава си спомням аз, че когато още аз съм си вярвал от дете, нали, от пуша за вършение, ходил съм. Но не съм бил просветен, не съм знал много работа. И Лиля Мияна, Цонка я познава, Мачканова, която ме е отгледала. Когато стане въпрос за вярата нещо, аз се опонирам и да вика. Запомни какво ти казва. Рано или късно, искаш или не искаш, ти ще служиш на Господа. Абе откъде знаеш? Знам. Когато те кръщаваха в Подуевската църква, улица Черковна, една жена в църквата плачеше. Единият баба ти, Ефимия, отидахме и към какво плаче сега, кръщаваме дете тук, какво се разплаква? И тя казала, ама вие не виждате, какво да видите? Ами Господ Исус Христос присъства на това кръщене. Господ Исус Христос присъства. И тогава Леля ми счита, че аз съм нека специален човек и съм избран и че Исус е присъствал на моето кръщане. Ама Той присъства на всеко кръщане. Защото свещеника пита, кръщаващи, отричаш ли се от Сатана? Отричам. Три пъти. Отрече ли се от Сатана? Отрекох се. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се. Съедини ли се с Христа? Еми, Христос е там. Съединих се. Ти се съедини с Исус Христос и вече си записан в книгата на семейство Исус Христос. В книгата на небето. Обаче, като говоря така в баптистката църква и така, чакай сега да се разбереме с теб. Много комунисти и атеисти, антихристи, правили кръстени. Даже ми казаха, и Тодор Живков е бил кръстен. Но след това са станали врагове на църква. Взривили са църквата Света Неделя. Избивали са свещеници. Пращали са по затворите пастири и така нататък. Тия записали са в книгата на живота. Тия викам, какво да кажа за теб? Какво е станало с теб? Те са направили обратното. Те са казали, отричам се от Христос и се съединявам с Сатана. И те са се съединили с Сатаната. Те сега какво да правят? Ами имат втори шанс. Втория шанс е мирният договор на грешника с небето. Тия хора, които са станали антихристи, а са били кръстени, кръщенето си им остава, защото апостол Павел казва след смъртта на
завещателя или усиновителя, никой не може да го промени. Не може никой да го промени. А сега съм усиновен от леля ми и те се опитват да сега измисли някакви закони там, че били непълно усиновяване, пълно на не знам какво, търсят начин. Обаче като стигне до съдята той, като им покажа това, едно толкова, едно такова картонче, усиновено от еди кой си. И той е ми край, до тук. До тук е борбата. Не може. След смъртта на усиновителя и на този завещателя, никой в Библията, никой не може да промени завещанието. Но аз мога ли да се откажа? Мога. Той, който е получил завещанието, може да се откажа от завещанието. И го губи. Е това правят другарите комунисти, които са били кръстени и те се отказват от усиновяването. Но има втори шанс. Втория шанс е да кажат, да приемат пълна и безусловна капитулация от служение на духа на Сатана, Антихрист и Лъжепророк. И отново се възстановяват. Ето, има втори шанс. Не е страшно. Трябва ли да се кръщават втори път тия хора? Няма нужда да се кръщават. Няма, сключват мирния договор и живеят. И ние сме свидетели на такива комунисти, които Господ ги цари. Ето той е летеца, как се казва, Крум. Дали, летец, комунист, отрекал се. След това казва, отричам се от партията, отричам се от комунизма, приемам Господ Исус Христос за мой личен Господ и Спасител. Помолих ми се, Паркинсон е чест. Паркинсонът си отиде. Ето това е истината сега. Аз ви казвам, а пък вие правете каквото си знаете. Има решение на Картагенския събор и на Лаодикийския събор. Има решение номер 59. Да не се позволява повторно кръщение. Така е записано. Да не се позволява повторно кръщение. Така че ето аз съм го направил. Аз ти го направил. Ти го и вие си го направил. Да не се повтаря. И още едно правило 124. Там пък пише. Анатема. Отлъчване от църквата и обричане на вечно унищожение. Това значи на ония, които проповядват и учат да не се кръщават деца. Проповядват и тия хора са под анатема. Защото лишават тия деца от благодата, лишават и от благословените. И аз ви нали, казах ги, само да ходят като не били недраги, тия дето не са кръстени. Аз ги знам, на Бачо Кино, на много ревности християнки, децата им бе като диви. Некои станаха наркомани, други отидаха по психиатрията. Ето ви я знаете за Стайко, дето идваше между нас. Неговия баща беше прекрасен християнин, проповедник, пастир в Варлинската 50-та църква. Неговия син е по психиатрията. На Иван Зарък дъщеря му е ходи и тя да сам на там, като не мили не драги. Защото не ги кръстава, чакват да станат някак да станат на възраст. А това е линията на комунистическата партия. Конституцията е записана. Възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Но вече не. Мене са ме кръщавали с пълно потапяне, но думи никакви не са изричали. Това законно кръщение. Не са ме карали да казвам, отречили се, приели. Ами законно кръщение. Има, закон. Има едно кръщение и в историята, аз съм ги казвал, едно дете е болно. На едно еврейско семейство. И там има слугина, която е християнка. И там казва, бе кръстете това дете, ще видите, че Господ ще го изцели. И те казват, какво? Детето го кръщаваме, ние да ставаме християни. И дума да не става. Обаче един ден те излезнали бабата
И детето това тогинята взима една кана вода, отгрява я и сипа върху детето и казва: кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. И това дете веднага го оздравява. Има право. Има право. Да. Е, жена няма право, ама го направила го. И сега. И това дете пораства и става християнин. Не са го възпитали децата да става християнин. И става свещеник. И на... те понеже се разправят и се карат с него, накрая слугинята казва: не се чудете, аз го кръстих. Аз го кръстих, нали, в името на Отца, Сина и Святия Дух. И тия родители съдат църквата, това става в Испания, съдат църквата, че са кръстили детето и са го направили, нали, са го извадили от юдейската нация. Защото ми се обади оня ден евреин, вика: евреин, който остане християнин, престава да е евреин. Вика ми апостол Павел, ми апостоли, да, да не сте, ми Исус се видял, къде ги говориш тия работа? Кой е станал? Престава, по твоите наредби, престава. Не престава, той си християнин евреин. Етнос евреин, вяра християнин. Има страх. И накрая го питат него какво да направи той, и той се моли, поставя едно условие и Господ му отговаря: да остане свещеник. Амин. Так, има го това нещо в историята. Едно момиче потопило го, е сипела му, еми не го е потопила в течаща вода, а една кана. Аз съм свидетел, искам да ви кажа, че на времето в Швейцария са се удавили хора, които са ги потопявали, а те са били болни. Те са били болни и са се отдавили, като са ги кръщали в реката. И в баптистката църква видях, защото те ги потопяват, нали? Догоре. Бапто значи потопяват. Караха една жена на количка. И аз бех там, когато ги кръщаваха. И какво да правят? Как да я вкарат в басейна? И тогава пастира дала една кана вода и сипа на главата й: кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. И така я кръсти. Амин. Еми, па Господ, това нещо пише ли по Библията? Трябва, нали, да бъде в течаща вода. Има ли? Не. В река течаща, па и течаща да бъде и пълно потопяван. Пише в Библията: ще те поръса и ще те очистя. Ето, споръсване, става си. Така че, който както иска, ако искате, потопявайте се в течаща, в нетечаща, защото и тая вода, която е на Бачо Киров, тя е в басейн. Ами тя не е ли течаща? Тая вода от чешмите не е ли течаща? Ами тя тече от чешмите, минава през басейна и си заминава. Тя пак е течаща. Не, в река трябва да бъде. Река. Добре, да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че пак Ти събра тая вечер на вечерна молитва да бъдем с Теб. Ние не Те виждаме, но знаем, вярвам, уверени, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти си там, посред тях с Твоя Дух. И ние вярваме, че Ти си и тук, между нас. И ние вярваме, че Ти ще ни благословиш. Амин. Тази вечер, ще ни помилваш, ще ни простиш каквото сме съгрешили с думи, мисли и дела. Алилуя. Молим Те, Господи, за нашите родини да ги помилваш, да ги благословиш. Молим Те, Господи, за този наш брат Юлиан, който много тича, иска да Ти служи, иска да вярва, иска да познае истината, да бъде в истината. Много атакуват по църквите непременно и го карат втори път да се кръщава и така да наруши 59-то правило на Картагенския събор. Ние Те молим да бъдеш сили, да устои и да го благословиш повече от ония, които си мислят, че като се кръстили втори път, са станали много свят. Молим Те това дете, това момче, да го облечества сила и власт. Да го употребиш както на Тебе, Душе Святи, е угодно. Амин.
за да бъде за пример и да бъде за покаяние на уния, които проповядват тая ерес, че хората трябва да се кръщават втори и трети път. Молим те за Гергин, който слабее, много е немощен. Смили се зад него, той не може да дойде, но там, където е сега, посети го, изпълни го със сила и благодат. Благослови стра Розалия, изцери крака й, молим те за стра Емела, изцери крака й. Молим те и за всички други наши брати и сестри, които са по болничните легла. Молим те за това ученце Иван, изцери крака му, Господи. Молим те за Даниел и Таня, помилвай ги, благослови ги, разреши проблемите им. Господи, благослови всеки един от нас, благослови домовете ни, опази домовете ни от атаките на лукавия. Благослови нашите брати и сестри, които са в чужбина, в Германия, Испания, Англия, където и да са по лицето на земята. Те са странници в чужди страни и ние те молим да ги пазиш и да им помагаш. Молиме те да опазиш България от катастрофални земетресения, бури и наводнения. Молиме те, Господи, да благословиш България. Наистина, много са греховете ни, но ние те молиме да доведеш нашия народ до спасително покаяние и те молиме, Господи, да събориш идолите на България. Амин. Молим те да събориш идолите на град София. Амин. Събори ги, Господи. Амин. Слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, да благословиш и нашите управници. Амин. Да се опомнат, да се свестят, амин, да не се карат, да не се плюят, да не лъжат едни срещу други, но да се заемат да работят за благословението на България и за благословението на този народ. И ние те молиме, дай да ги благословиш и отново ще викаме, благослови България. Амин. Господи, благослови България. Амин. Остани с нас и благослови ни тази вечер с Твоята благодат. Амин. За благословението на България и за опазването, една разорана земя и машини работят по нея. За... Така, да отговоря на това. Разораната земя означава наказания, градушки, петърци и друго. Земята се разорава, за да се посее себе. Защото когато в такива моменти говорите на хората и си замислите, знаете колко народ се покая, когато стана земетресението в Франция? Да. Колко народ се обърнаха и напълниха църкви? Да. Тогава е разорана земята и те чуват. Когато едат и пият на трапезата и говори за Господ, те няма да се сяда ни говори. За Имела виждам една кафяло бяла крава. Се движи. Какво е? Не знам, кравата да... дава мляко, може би. Да, дойна крава, значи има от некъде. И там може да има нещо да се облагодетелства. Някой изгодно, да. Нещо и от някакво облагодетелство, което Бог може и да не го одобрява. Да бей нагоре тръгни, Исуса му стави най-светло следа и каза след мене вървиш. За пей и тръгни с алилуя, амин. За пей алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай ще стигнеш върха. Oh,
da naju mraka zatvoren sam je, no vidna na gore race. Zašto tu v krova ne beše samim, do nego be Božija sin. Za vej i drbni saljevuja, amin, za Božija sin. Za peju trebni saljevuja, amin, za pejaljevuja, amin. Ne gledaj na dolu, na taja zemlja, i vjadrške stigneš vrha. 5-4-4, Bog je moj prijatelj. Bog je moj prijatelj, velen moj drugar. Z njego sam objavljal, sebe si predal. Što glas potrasja, vluža to je sen. Njemu
4, 6. Veliki Bože, gledam srko pete, sazdavne mi od Tvoja baraka. Koga se zira Tvoji te tvorenja, što smatro от народа, защото беше малък на ръст. И като се затече напред, покачи се на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре, видя го и му каза: Захе, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда у дома ти. А той бързо слезе и го прие с радост. И всички, като видяха това,
Зароптаха и казваха, отпи се прегрешен човек. А Захей застана и рече, Господ, ето, половината от имота си, Господи, давам на сирома си. И ако от някого нещо съм взел несправедливо, ще отплатя четворно. Тогава Исус рече за него, днес стана спасение на този дом, защото и този е син на Авраама, понеже син човечески дойде да подири и да спаси погиналото. А когато те слушаха това, прибави една притча, понеже той беше близо до Йерусалим и те мислеха, че този час ще се открие Царството Божие и рече, някой си благороден човек заминаваше за далечна страна да получи за себе си царство и да се върне. И като повика 10 свои слуги, даде им 10 мини и им рече, търгувайте докле се върна. Но гражданите му го мразаха и изпратиха след него пратеници, като казаха, не искаме той да царува над нас. И когато се той завърна след като е приел царството, каза да му пове като ония слуги, на които бе дал парите, за да узнае кой какво е припечелил. Той иде първият и рече, господарю, твоята мина припечели 10 мини. И му рече, хубаво, добри раве, задето ти беше верен и твърде, в твърде малко, бъди властен на 10 града. Той иде вторият и рече, господарю, твоята мина принесе 5 мини. А рече и на тогова, и ти бъди над 5 града. Дойде и друг и рече, господарю, ето твоята мина, която пазих в кърпа, понеже се боях от тебе, защото ти си жесток човек. Вземаш, което не си турил и жалиш, дето не си посел. Господарът му рече, с твоите уста ще те съди, лукави рабе. Ти знаеш ли, че съм жесток човек, взимам, което не съм турил, и жена, дето не съм посел. Тогава защо не даде парите ми в банката, та аз като дойда да ги получа с лихва. И рече на присъстващите, вземете от него мината и дайте на тогова, който има 10 мини. И му рекла, господарю, той има 10 мини. Защото казвам ви, всеки му, който има, ще се даде, и от оногова, който няма, ще се отнеме това, що има. А ония мои врагове, които не искаха да царувам на тях, доведете ги тук и посечете ги пред мен. Като каза това, той тръгна по-нататък и възлизайки за Йерусалим. И когато наближи до Витфагия и Витания, до планината наречена Елеонска, изпрати двама свои ученици и им рече, идете в отсрещното село, като влезете в него, ще намерите едно вързано осле, което никой човек никога не е възсядал. Отвържете го и докарайте. И ако някой ви попита, защо го отвързвате, кажете му тъй, той е потребно Господ. Изпратените отидоха и намериха, както им бе рекал. И когато отвързваха ослето стопаните му им рекоха, защо отвързвате ослето? Те отговориха, той е потребно Господ. И го докараха при Исус и като намятаха дрехите си на ослето, качиха Исуса. И като минаваше той, постилаха дрехите си по пътя и когато наближаваше вече да превели Елеонската планина, цялото множество ученици, възрадвани, почнаха велегласно да славят Бога за всички чудеса, каквито бяха видели. Като казваха, благословен царят, който иде в име Господне, мир на небето и слава във висените. И някои парасеи между народа му рекоха, учителю, запрети на учениците си. Но той му отговори и рече, казвам ви, че ако тия млъкнат, камъните ще завикат. И когато се приближи и видя града, заплака за него и рече, да беше и ти узнал, поне в този твой ден, какво служи за твой мир.
но сега това е скрито от очите ти, понеже ще настъпат за тебе дни и враговете ти ще те обиколят с окопи и ще те обкръжат и ще те стеснят от вред и ще съсипят тебе и децата ти в тебе и няма да оставят в тебе камък на камък, понеже ти не узна времето, когато беше посетен. И като влезе в храма, почна да пъди ония, които продаваха и купуваха в него. И им казваше, писано е, домът ми е дом за молитва, а вие го направихте разбойнически вертеп. И получаваше всеки ден в храма, а първосвещениците и книжниците и народните стареи търсеха да го убият. И не намираха какво да му сторят, защото целият народ му беше привързан и го слушаше. Амин. Амин. Учениците попитаха тогава кой може да се спаси. Ето кой. Ето. Захей. Колко ли богати хора, които са преминали от тази земя, и са знаели за Захей, цяла вечност ще съжалява, че не са постъпили като Захей. Обърнете внимание, той каза, не само си спасява Захей, днес стана спасението на този дом, целият дом си спасява. И сега ние казваме, това не е важно, делата не са важни, важно е вярата. Важна е вярата. Не казвам, че не е важна. Захей вярваше. Вярваше, искаше да види Исус. Вярваше, че Той е Божия син. Апостол Яков каза, вяра без дела е мъртва. Вяра без дела е мъртва. Нали? Трябва да вършим делата от вяра. Джон Уесли каза, спасяваме се само чрез вяра. Но последствията от спасението ни са дела от вяра. Ако нямаме дела от вяра, това означава, че спасението ни е събитило. Ако ние продължаваме да вършим делата на нечестието. Много младежи са ми казвали на мене, брат Петър, мен не ме интересува, аз вярвам на Римляните 8.1. Какво пише Римляните 8.1? Сега вече няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исус. Ама това е половината стих. И този половин стих се масово се цитира по евангелските църкви. Сега вече няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исус. Но другата половина на същия стих казва, които живеят вече не по плът, а по дух. А ако си продължава да живеят по плът, ще има осъждение. Защо го режат този стих на половината, а не го казва целият? А не го казва целият. Защото трябва да се промени. Ето, Захей се промени. Апостолите казаха, тогава кой може да се спаси? Когато им каза, че по-лесно Камила е да мине през Иглени уши. Ето кой. Той е, който се променя. Той е, който се промени, ще се спаси. Така и ние можем да се спасиме, като се променим и започнем да живеем променен живот. Да помагаме на тия, които са около нас, да помагаме, да занесем благовестието, да искаме и други да спасат, макар че роднините не няма да ни повярват. Първата работа ще видите, че не може, пророк не може, не е безпотич, освен при роднините. Не може при роднините, няма да ти повярват. Но други ще повярват, а при твоите роднини Бог ще прати други, за да могат да повярват. И какво каза Господ за тоя богадаш? Какво казаха човеците? Плезна при грешен човек. Плезна.
И какво като е влезнал? И какво като е влезнал прегрешен човек? Нали, казвал съм и този пример. Една нощ сънувам, че съм на кръстовището на Раковска и Московска, там нали има едно площадче. И от небето слизат двама ангели, грамадни ангели, бели дрехи облечени. И кръснаха там до мене, един от ангелите ми каза: бяхме изпратени в църквата доктор Лонг, за да изцерим болните в църквата, но нищо не можахме да направим. Защото през цялото време, докато бехме в църквата, те осъждаха православните християни. Това е съня. Ела, един другия казва: ела сега с нас в Света София, църквата, да изцереме болните, там да не се връщаме празно. И аз срещам на другия ден Панталей, нашия брат Панталей, а той редовно ходеше на доктор Лок, и му казвам съня. Той се удари по челото и: е, верно, една сестра стана, вика, почна да говори против православие. И като се юраха другите по нея, и ги изкараха най-големите грешници за православните християни. Аз се покорих, отидах в Света София, мина богослужението, стоях там, нали, не знам какво да правя, иди. Нали, ангела казва: иди, аз отивам, какво да правя, седа. И по едно време стоя там, иде една сестра, той Бог си върши работа. Извинявайте, за първ път ви виждам тук, нали, ние се познаваме тук в църквата Света София. От провинцията ли сте? Имате ли нужда от нещо от провинцията ли? Ето, добрият човек иска да помогне. Вика: не съм от провинцията. Сънувах, викам, един сън, един ангел ми каза да дойда тук, защото имало болни, да се молим за болните да бъдат и царени. А, вие да не сте, вика, ясновидеца от Красно село. Вика, бе, не съм ясновидеца. Ма това е нормално в православната. Не сте ли ясновидец и не си еди кой? Не съм ясновидец. Ами ние всички сме болни, вика. Може ли след служба, тогава имаше печка, така с въглища, палеха там. И тя отиде при свещеника. Отец Илия, може ли този човек, е сънувал един сън, да поговорим с него тук до печката? Той казал: може, но има условия. Кажи условията. Снахите да не се оплакват от свекървите. И свекървите да не удуват снахите. Намирате се в Божия храм. Ако правите това, да знаете, че ще получите наказание. Господ ви наблюдава, той е в Божия храм. Нема. Добре, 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 нема. Започнахме ние да си говориме и те ми разказаха: майка ми е парализиран, аз страдам от артрит, страшен артрит, целият ми гръбнак е ушипен и спа на колене, защото и така да легне, иначе и по гърб и по корен не мога да спа, само на колене. Дъщеря ми има главоболие, което не минава, а този човек има, как се казва това, на краката имаше някакво заболяване на кожата, която не минава, а еди кой си има какво, и пошахме ние да се молим. Ние се молиме, обаче минавам аз покрай братята и сестрите евангелисти и една сестра казва там на други: знаете ли, Петър Велев е отпаднал, влезнал е, вика, при грешниците там в Света София. Петър Велев е отпаднал и е влезнал в Света София. Защото не... Представате ли? Да. Защото така са ги научили. И сега, и се обажда един час, говорим с Юли, там са му казали на него: ао, да изсвърлите от дома иконите, дайте ми аз да ги са, защото некои момче си носило некои икона там. Те подбрали го, аз да ги изсвърлим. Това са идоли. Какви идоли са това?
Ами те православните се молят на иконите. Той казал, абе как на иконите? Аз не знам некой да е казал икона, моля ти се и царима. Не е така, стоят пред иконите, но се молят на Господ. Не, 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 те се молят на иконите. Разбирате ли какво става? Влезна при грешни човеци. И знаете какво направи Господ? Всички тия хора ги изцери. Амин. Тая парализираната здравка, пълна парализация. После ме разкарваха и по държавна сигурност да ме питат и майор Николов. А, какво бе? Медицината изцерява Паркинсон. Викам, покажи ми някой дето го е изцерял медицината. Медицината изцерява. Господ ги изцерява. Лекарката на тая жена, дето ме спре, майки и парализирана ми, извика, ето тук живеят, да говори с мен, да ми обясна и така нататък. Влезал Исус при грешни човеци. Влезал Петър Велев при грешни човеци от Света София. Влезал Панчо при грешни човеци от доктор Локо. Ние ли ще преценяваме кои са грешни и кои не са грешни? Ние ли? Какво казва Господ за Закей? И той е син на Авраам. Всичките тия грешници в Света София са дъщери и синове на Авраам. Грешниците в доктор Лок са синове и дъщери на Авраам. Грешниците на 50-та църква са синове. Защо? Защото са осиновени по вяра. Всички ние сме осиновени. От това говорихме за осиновяване. Всички, които сме повярвали, сме осиновени и сме кръстени в името на Отца, Сина и Святия Дух, сме вече осиновени и сме осиновени синове на Авраам. И така, ако ме слуша, защото той евреин сигурно ме слуша, иска да се препираме, така че ние, които сме повярвали чрез Исус, ставаме синове на Авраам, а той, ако не повярва и хули Исус, може да бъде изличено името му от синовете на Авраам. Защото не аз, писанието казва, не са Авраамови синове, оние, които по плът са такива, а оние, които по дух са такива. Оние, които по дух, посланието към евреите. Те са Авраамово потомство, които по дух, които вярват, че Исус Син Божий, вярват в Бог Отец, според символа на вярата. И така внимавайте и вие да не би, и ние да кажем, брат Патрико влезе при грешни човеци, или някой друг отиде при грешни човеци. И разказа им притчата за благородника, който раздаде богатствата. Това е някакво, една мина е равна на един фунт сребро, ама колко е един фунт, не знам, това е английска мерка. Нема ли тук ремонтни да напишат колко е на български и ми трябва пък сега да търсим на английски. Преводачите да свършат тази работа. Но това е някакво количество сребро, което господар е раздал, както другаря Луканов раздаде на някои хора по едно такова куфарче или едно кашонче. Нали, полковник Александър Илиев е присъствал на раздаването на куфарчетата и каза, мога да му обесат, да ме разстрелят. Аз съм свидетел, че раздадоха два тира пълни с куфари и с кашони с пари в флоето на парк хотел Москва. И там тия хора Луканов е наредил да почнат да произвеждат нещо, да произвеждат, да направят завод, да направят предприятие, нещо да се съживи с съвсем добри намерения да се съживи икономиката на България, защото в това време бяхме фалирали, България беше фалирала. И някои хора са го направили и ще припечелят, нали? Те ще припечелят, но и държавата ще има полза. Други обаче са си направили вили там на Созопол, еди на Сандалски с тия пари и си живорка там и ще дойде време и Господ ще им каже, абе какво направихте с тия пари?
Какво направихте си? Ама не, нали ни ги даде на нас? Той ги даде да работите, не да си правите вили. Отиваме да се молим за един пастир. И той реве, ама плаче, ама сълзи рони. Ама кажи ми, брат, бе, ти си пастир, бе, нема да влезе в небето. Ама как нема да влезеш, бе? Пише тук, който призове името Господно, 24 Матея, 13 глава, тази марка, който призове името Господне, ще се спаси. Не е така. А как е? Това се отнася за неверващи хора. Това време, който преди да умре, извика Господе и Господ го спася. Аз няма да влезам в небесното царство. Ма кажи защо? Не казва. Обаче един брат, стар брат, той казва, аз ще ти кажа защо. Защото той е брат пастир. Веднага след 9 септември, тук имаше мисии американска, английска, германска, американците, му дават средства, пари, да благовества. И той отива в село зад Бистрица, кое беше това? Железница. Отива Железница. Взима едно магаре, качва се на магарето, взима една библия и се снима с нея и жена му до него. Държи магарето. И той пише на праща на американци. Обикалям и цяла България и разнасам библии и благовести. И он я му пращат пари. Не малко парички, а повече. И този човек първо си купува в София един хубав апартамент. Там некъде към Патриарх Евтимий. След това си купува една вила на морето и след това още една вила в Сандански. И си се устройва с парите, но ни я пращат американците и той се устройва. Обаче идва време, когато трябва да се види какво направи с тия пари. Направи ли църква, колко хора повярваха, колко евангелия раздава. И той реве. Нема да влезе в него. Ще влезеш ви, покай се ви човек. Има възможност, има втори шанс. Има втори шанс. Така са и тия. Човеци, на един е дал повече, а той, който е дал повече от него, повече си иска. Тук не става въпрос само за пари, но Господ ще им търси сметка. Тия хора да не си въобразяват, че няма да им търси сметка, дето са вземали тия пари от държавите, си ги появят. Той ще им търси сметка. Сега какво направите? Трябваше да направите, да развиете някакъв бизнес, нещо да произвеждате. Да произвеждате. Затова трябва да знаем, че ще отговаряме. Ето, на мене също ми пращаха некъде, ми пращат хората от чужбина и викат, тия пари ти пращаме, нали, 200 евро да ги дадеш на някой сиромах. И аз почнах да ги давам на тия тук обикалят. И Господ ми проговори на сън. На Сторца гара ти отвънка няма да им даваш пари. Няма да им даваш. И аз им давам. И Господ сън е дер. И тия пари, защо ги даде на тия хитрици? А има в църквата некои женици, некои вдовици, некои гладни, некои на тия, на които трябва да дадеме да си купат карти от градския транспорт, за да може да ходят на църква, да са свободни, да не идват чак от Герман, а да нямат билети и така. И ще отговарям. Така и тия човеци ще отговарят. Но пък има други, които Бог им е дал, дарва, дали ме да правят нещо за Господ. Какво бе? Телефони говорят тук. Служба, има телефон. Елинго, изключвайте. Навънка. Ели навънка. Чай да видя дали аз съм ги изключил. Не, твоя не е звънял. Твоя не е звънял. Некои път се обаждат точно, вие сте чували, нали? Да. Искат да се молим. Трябва да се научат да се обадят 5 часа. Даже днеска ми питах. Колко часа имате службите? В 2 и в 6. В колко часа да ти се обаждат? Ако ме намерите, викам в 1 и в 5. По-натам не ме търсете.
в един и пет, пет и половина, а не ми звънете точно в един, два и половина или шест и половина. Ние започваме да се молите извънът. А аз съм виновен, че трябва да го изключам, като дойда тук да го изключам. И имаше един такъв, който взема парите, прибра ги и каза, знам, че ти си жесток човек. Взимаш, дето не си слагал, жънеш, дето не си сел, ето ти това, което ти ми даде. Лукави, лениви рабе. Лукави и лениви рабе. Защо не внесе в банката това, което аз ти дадох, за да си го прибера с лихва? Кое е това богатство, което ние трябва да внесем в банката? Това е благодеянията, които Господ на нас ни е направил. Това е, което сме получили и церение. И ние влизаме в църквата, е банката, и казвам, Бог ми благослови, бек болен от рак, Бог ми цари. Обаче правят ли? Тук там някой го прави. Тук там. Ето аз си намерих един тефтер, съм си записал от 79-та година до 84-та, 79 души, които са били изцерени от Бог. Ако са дошли 5-6 души да свидетелстват. А ако са дошли другите изцерени и ги няма. Ами, какво са направили? Скрили са си изцеренито, скрили са си благословението, а може да го свидетелстват, да кажат, да може да се получи лихва. И затова, когато имаме благословение, когато има и изцерение, няма нищо страшно. Не е необходимо да обяснявате кой се молил, па как било, какво. Получаваш изцерение, ставаш от църквата и казваш, бек болен, Бог ми изцери, благодаря на Бога, имах проблем, някакъв материал е, Бог отговори на проблемите, слава на Бога. Бех насадил една нива, Бог даде голем урожай, слава на Бога, бех направил да славиме Бога. Ето го, това е, това е, трябва да занесеме това, което ни е малко, което ни е даде. Защото ако не го правим, ще ни бъде вземено и това малко и ще се даде на ония, които е много. Да, амин. 84-та година се молиме, много пъти съм го казвал, повтарям, за Савка Шипкова, доктор Савка Шипкова, болна от рак на белебра, тя е доктор, тя знае какво е болно. Молим се, на следващия ден тя тръгва пеша, а лекарите са казали на мъжа й, няма бел дроб, всичко охванато, най-много да живее още 5 дни. И те ни викат, те си имат такива домашни помощнички, им казват, и тази домашна помощничка заведе там, в същия блок, на същия етаж, живееше Добри Джуров. Това беше на генералните блок в Лозенец. И какво става? Помолихме се, на другия ден тя отива в правителство на болница и се ръв. 10 години минава, не намира време да дойде да каже Бог ме изцери. Да каже. Вика ни нас с сестра ми да отидеме на гости. Тя е запомнила датата, когато сме се молили след 10 години. И ни покани по едно кафе, по един някакъв кекс беше направил, аз като сега го помня. Почерпили, поговорихме по едно кафе и тя повтара и казва, ами лекарите още ми срещат, професорите ми. Абе, ти си едно изключение. Ти си, вика, едно чудо. Ами ето, ти показа, че стават ти чудеса. Професорите казват, че стават ти чудеса. За нас това е чудо. Да. Как и чест на рака. И си тръгваме. И на вратата. Аз никога не съм била болна от рак. И ние се стъписахме. И като слизаме от санкционът е на третия тази век и тя ми се трябва и казва, не може и двете да са верни. Докторите казват, стават и чудеса.
Никога не съм била болна от рака. Господ ме изцели, никога не съм била болна. На другия ден рака се връща. И за един месец я ликвидира. Какво стана с нея? Вземете от нея, това, което и се даде, това благословение, да бъде изцелена от рак, да живее 10 години и го дайте на оня, дето е благодарен, който благодари на Бога и казва: слава на Бога, че съм жив и здрав. Благодаря на Бога, че ми изцели. Удължете му живота на онзи там. А нея я хвърлете там при неверник. И след един месец, нали, по-малко от месец, аз на Булина нива да казвам: брата и сестри, да се молим, и Савка Живков пак се разболяла от рак, и тя стана страна ми казва: късно е, с нощ е починал. Разбирате ли какво означава това? Вземете и го дайте на оня, който има. Защото той, който има, той, който благодари и постоянно благодари на Бога, на него ще му се даде. А той, който постоянно мрънка, постоянно негодува, постоянно мърмори, ще му се вземе и това, което има. Защото не сме се научили да благодарим. Да благодариме. Гладен ли е някой от вас? Ама ние българите, нали, най... И българите сме, обаче българите яде малко повече от германците, от французите. Знаете ли колко ядат те? По-маличко от това си вземат, от това, от това. А ние отиваме в Германия, Берлин, и ни дават там пържони, дават и ние вихме. Брод, бродчен, брод е хляб. Брод, он е челдър, вика. Няма. Няма, никс. Никс ли? Нещо беше никс, ма. Ник. Няма. А как, бе? Каква е тази Германия, бе? За немате хляб, бе. Утре вечер, ще вечерате ли тука? Да. Ще купим хляб за утре вечер. В вечерно време в нашия ресторант не се яде хляб. Германците не ядат вечерно време хляб. А ние... Дай ми една порция панирани картофи. И хляб. Картофи и хляб не върви, бе, хора. Обаче ние си хапваме хляб и това и затова сме по-пълнички, нали, да сме живи и здрави, но не годуваме. Олеле гладници. Аз си спомням на времето в завода, обявиха постни дни. Понеделник, постен ден. Но постен ден значи варени, спържени яйца, такива миш-маш, не знам какви храни, които са, в които няма само месо. И влизат работниците в столовата и гледат там какво е наред. Е, тия ще ни изморят от глад. Ще ни изморят от глад. Викам, как ще ви изморят, бе? Това всичко това е ядене. Абе, дедо ти да не ял всеки ден месо, бе. Ядеха през зимата и после като пилците по Петровден, вече почва да ги колят. И всички пости се спазваха. Аз бех дете. Всички пости се ядеше постно на село, като бехме деца. И хората беха и по-здрави, и по... Но сега пак имаме мърмореме. Въздуха е лош. Въздуха, не знам какво. Еми, лош е въздуха. На село въздуха е чист. А какво е направил лош? Господа. Хората правят сега, днеска ли ще има, казаха, ще има протест срещу метицата ли тук в местото, че въздуха особо е бил лош. И тя какво да прави? Внесоха такива автобуси, как се казва, екологични, дали да не пушат. Правят тролей да не пушат, автобуси да не пушат. А общината ли било? Ами всички тия, дето колите ни пушат, сме виновни. Моята кола пуши. Ама твоята е дизел. Ама тя е дизел, ама една цвешна работиш там и пушиш. Направиха я сега, бръм, нема пушек, нема нищо. Ами аз гледам, като върва, карам, пред мен има нека кола и тя пуши. Еми, той не си оправил колата. Е, кметицата ли е виновна, че той не си оправил колата?
Еми трябва да се оправи колите, а пък тие катъчите да ги проверяват. Разбрахте ли ми какво значи да му вземеш това, което му е дадено и да го дадеш, а отгоре и казва, посечете го. Това не е благодарно. И аз съм свидетел и аз се страхувам за тия хора, които беха изцерени от неизлечими болести, ставри, нали, сапка, други хора, които беха изцерени от неизлечими болести и се отказаха. Павлина, на втората година след рак на гениталите, зрасенки по всички вътрешни органи. За една нощ и раковите клетки изчезват. Лекарите се чудят. Две години след изцерението, разказва Вицове против Бога. Рака се върна и си отиде. И аз мисля, така си мисля, дай Боже да не е така. Върна се и се случва с нея същото. Хвърлете я там, нарежете я. Хвърлете я. Защо? Защото трябваше да дойде в църквата и да каже, брата и сестри, дойдеха брат Петър Велев и брат Пламен и се помолиха за мене. И аз бех болна от рак и ето стоя между вас жива и здрава. Две години не намери време да дойде. А намери време да говори Вицове против Бога. Ей, Бог не е за подигравка. Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Така е, Бойки, защото ти ми питаш оня ден, баща ми хулеше Бога. Ами не мога да кажа, аз не мога. А, не се притеснявай. Мога ли да кажа? Не. Аз мога да кажа това, което каза писанието. Бог поругаем не бива. Дали моя баща го хули, дали твоя, дали баба ти, дали кой брат ти, който хули Бога, ще отговаря. Защото всеки му, който има, ще се даде. Запомнете тия думи. Всеки, който вика, благодаря ти, Господи, благодаря ти, ще имаш. Всеки, който роптае, ще му се вземе това, дето го има. Това е. Ама не е справедливо. Не знам. Според Бога е по-справедливо. А ония мои врагове, които не искаха да господарувам над тях. Кои са тия врагове? Ами това са фарисеите, книжниците в Израел, които не искат Бог да господарува над тях. И днешните антихристи не искат Господ да господарува. Ние не искаме да Господ да ни праща слънце и дъжд. Един професор от Перник. Отиваме с Димчо и той казва, сега науката толкова е достигнала, вика, до такова ниво, че ако слънцето вика огласне, може вика да се направи слънце над земята, да, една ядрена вика бомба ще гръбне. Гледам го и се чуда, викам, език ти за образование. Език ти се за стволи си науча. Слънцето ще изчезне и сега, не ни трябва Бог. Да. И ме вика там да се моля за него. Викам, чао, довиждане. Щом не вярваш, и ще си направи слънце, направи си здраве. Защо ще прави слънце? Оттам сме я докарали. И после пишете ми, олеле, защо така? И тук пътуват Исус и апостолите, стигат до Питпагия и до Витания, която е между 3 и 5 км вече от Елеонската планина и казва на апостолите да отидат и да вземат едно осленце, което никой не го е възседал, за да се изпълни, защо такъв обичая в Израел. Израелските царе не влизат в Йерусалим на великоне, а на ослета. И Исус влиза като цар над Йерусалим. Всички читат, че той сега ще се възцари. Даже знаете, че заведеещи синове поискаха да станат министри, един от ляво, един от дясно. Майки също каза, искам моите синове. Те си мислеха, че той идва като такъв цар, но не знаеха и не разбираха за какъв цар става. В действителност той сега е цар на царете и Господ на господарите.
той ще дойде и времето за неговото идване е много близко. И ние познаваме по тия неща, които стават по отстъплението. От събота говорихме за това отстъпление. Масово народа отстъпва, църквите отстъпват от истината. Църквите отстъпват от истината. Нали? Няма такова нещо. Легане на земята, свещени смехове, не знам какви си, и ние виждаме какъв е резултата. Някои момичета самоубиха, сега някакъв лидер там на война Христа се е фърлил някакъв небостъргач в Америка и се е самоубил. Ами това е резултата на това отстъпление. Ще легаме на земята, ще кракаме, ще ритаме. Вижте, плесте, идете тук на ново поколение и вижте какво правят. Това аз ги гледам по... има предаване. Плавен Цол танцува и се върти в кръг. И всички пляскат, танцуват и просто там танцува за вас. Рок-концерт. Какво е това? Отстъпление. Отстъпление. Идва това, което Исус каза. И още едно отстъпление, за което Исус каза. Мнозина от вас ще се предадат. И едни други ще се намразят. Да. Стана ли това намразване? И стана. Стана. Разкриха ли се информатори? Разкриха. Той, който е писал срещу мене доноси, той ме е и намразил. Той не може да ме понася. А е писал доноси против мен. Ако аз науча, че той е писал доноси, и аз вече не мога да го обичам. Не мога да го обичам. И сега искам вас да ви попитам, понеже някои ми казват, ама брат Петре, писано е тук да обичаме всички човеки, да се молим за всички човеки, да ги обичам. И аз искам вас да ви попитам, вие много ли обичате Юда Симонов Искариот? Не. Някой от вас обича ли? Не. Еми не може да го обичам. Не може. Ще обичаме братята и сестрите. Не може. Това е положение. Исус казва, едни други ще се предадат и ще се намразят. И поради това беззаконие, любовта у мнозинството ще охладне. Ще охладне. Молех се за един брат, дякон от 50-та на църква, който имаше голем проблем. Имаше проблема в главата. Предполагаше, че има тумор в главата. Страшни болки. Шум в главата. Аз се молих за него и след това и той оздравя. И след това го сънувам, че той отиде тогава в милицията и го виждам там как е признал и седнал е там до кварталния ли е какъв е. И там до него един фикус, такъв фикус има на болезна града, той седи до него един фикус и той му разказва цялата история, как съм ходил с един брат, молили сме се и така нататък. И вика, той те предаде. И аз го срещам и му казвам, предаде ме, не е верно. Моля се за синовете на един пастир. Не, внуците му, два внуци са болни. Виждам същата картина, същия човек, същия фикус. И отивам и му казвам на пастера, внуците му оздравяха. А викам, ти си ме предал, отишъл си там, там, той не каза веднага, мисли. Същата картина. Ами, вика, не е верно. Пастера почина. Знам, не е верно, излага, почина. А дякона ме среща на вратата, и казвам, брат Петре, сега, след време, нали след време, имаме свобода, бе, свобода имаме, имаме голема църква на Бачукев, голема църква, на вратата на Бачукев. Обаче, знаеш ли какво стана? Истина, любовта. Нема я тая любов, която я имаше по-рано на Бачукев. Нема я тая голема църква вика, като че ли ни, нали, така ни парализира и хората не се обичат. Той е същия, дето ме е предал. И аз викам, брат ми, имам един въпрос към теб.
но искам искрено да ме отвориш. Искрено. Има ли някой искрен православен, католически или евангелски християнин, който много да обича Юда Искариотски? Той човек се завъртях кръгом, слезна в църквата и не отговори. Разбирате ли какво става? Оттам изтива любовта. Аз не го мразя този човек, но не имам доверие. След като Господ ми каза, предадете, какво доверие? Нямам му доверие. Искам той да се спаси. Моля си за жена му беше болна. Моля си за сина му нещо, крака му беше. Моля си за те. Господи благослови. Господи помилуй. Какво трябва да стане та любовта да се върне? И тия хора трябва да застанат пред църквата, да се изправят и да кажат: сестра Цицке, аз те предавам. Брат Тодоре, аз судих и те предавам. И тогава аз ще го прегърна и нищо, брате, аз ти прощавам, обичам, ти си мой брат. А ние сме се покаяли. Е, как сте се покаяли? Как се покаяхте? Покаянието трябва да си кажеш греха, да изповядат греха си и да кажеш милост Господ. Милост! И така, ще дойде, отново ще се възстанови любовта у мнозинството. Нека ние да не сме от мнозинството, но да продължаваме да си обичаме братята и сестрите, па и тия, дето са ни предавали. Когато Исус минаваше през Елеонската планина, цялото множество викаха: благословен царят, който иде в име Господне, мир на небето, слава в висините. Това беше поздрав, който ангелите го казаха на овчарите, когато се роди Исус. Сега, когато той отиваше да умре, вече учениците викаха същия поздрав: слава в висините Бог. Фарисеите обаче казаха: кажи на учениците, а той му отговори: казва ви, ако тия млъкнат, камъните ще завикат. И като се приближи до града, заплака за него. Защо заплака? Защото той знае какво има да стане. Той знае, че след 37 години от този град няма да има камък върху камък. И жителите му, и жените му, и децата му, и всичко ще бъде изтребено. Защото той не позна времето, когато беше посетен. И българите, като че ли не познахме времето, когато бехме посетени, когато започна промяната в България и когато на площад с демокрация ли беше тогава, един свещеник пори светулката му викаха, организираше там вечерни бдения и целият народ излизаше. Здравей! Благодаря! И се молехме за България. И тогава знаете какво стана. Започнаха по някои църкви да се проповядва, не по 5 минути, както беше тогава наредено, защото един свещеник от света София, той когато проповядваше, църквата се пълнеше до вратата, ама той проповядваше по най-малко по един час. И спре да проповядва. Викам, какво станаме, защо млъкна? Това да ти покажа окъжното. Нямаме право повече от 5 минути да проповядвам. Нямаме право повече от 5 минути. Какво ще кажеш на народ за 5 минути? Окържа. И знаете какво стана. Набиха някои свещеници, разделиха се. Дяволът си няма работа. Той си има начини да настроя хората. Едни срещу други. И това
съживление, което започна по всички църкви в България, когато Господ беше дошъл тук и започна съживлението, жителите на София не познаха това време. Те не познаха това време. Те не се покаяха. Те се облекоха по различни, нали, едни се настройка, станаха мразещи християни да мразят евангелистите. Евангелистите им хареса, нали, танците, пляскалиците, хареса им е така забавленията и какво стана? Хареса им плътта, това, което действа, което идва от плътта. И да живеят по плът и да величаят Бога и така това съживление се отдръпна, но аз вярвам, че през това време, през тези години се пръсна много Божие Слово, много Библии, много Евангелие, много книги с такива съдържания по селата, по градовете. Това Слово ще даде плод. То ще даде плод. Рано или късно. Както си мислех, когато папата пречиставаше тия 250 дечица, и аз си мислих, кръвта на Евгени Босилков и неговите колеги дава плод. Дава плод, каквото и да правим. Господ знае какво става. Така и тия свещеници православни, които са избити на време, тая кръв ще даде плод. Рано или късно. Но земята се... житото се хвърля в земята и стопанина чака. Търпение. Чака зимата да мине, да никне, да изкласне, да узрее. Такава идва житото. Защото, нали, и аз съм правил нещо, нещичко там. В Камарци съм раздавал Библии, но много хора ходих, купувах, раздавах всеки и така Библия. Даже кметицата ми иска, тя комунистка, поиска Евангелие. Им да раздавах Библия. Обаче църквата е празна. Когато се събера да им говоря там, пред Нада там, Нада, на вечер се събраха да им говоря, и аз им говоря, те слушат, и аз се радвам, и слава на Бога. Тия хора ме слушат, нали, говорим за Бога, за вярата, да се молят. Вярваме, вярваме, правяме това Димитър. Вика, бай Петре, вярваме, ти знаеш ли, вика, че Ванга имала трето око. Абе, вика, аз до сега ви говоря да се покаяте. А Ванга имала трето око. И знаеш ли? И Нада вика, да бе, има Бог бе, аз всяка нощ си говоря с сестра ми. Викам, що ли си говорите през нас? Не бе, тя умряла. Тя умряла и си идва и си говори. И той е народ български. И аз се отчаях. И викам, Господи, нищо не става от този народ. Нищо не става. Тогава сънувах сън. Камарското поле е засеяно и е поникнало житото, то е толкова. Толкова е. И Господ ми говори от сън. Искаш да жалиш, чакай. Чакай да поникне, да порасне, да узре. Ако ти не си, друг ще жъне. Ти продължавай да се. Продължавай да се. Ще жъне, сигурно. И Цонка се вика, Господи, сестра ми, слави, тия, защо не ме слушат? Ти продължавай да се. Ти си продължавай да се. Ще си дойде време. Така и вие. Продължавайте да сеете. Ще поникне, ще изкласи, ще дойде време. Ако не ние да женеме, апостола казва, един се е друг жене. Други ще жене. Така не. Но за съжаление, Йерусалим не позна времето и това, което Исус каза за Силоамската кула, се изпълни. За галилейци се изпълни. Ако не се покаяте, всички така ще погинете. Ако не се покаяте. Дойдоха и му казах, Пилат смесил кръвта на жертвите на галилейци с техната кръв. Избил е тия, които са принасли жертви.
И Исус им каза, мислите ли, че тия галилейци бяха най-грешните? Не, казва. Но ако не се покаяте, като тя ще загинете. И мислите ли, че ония жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула и ги убил 17 души, бяха най-грешните? Не, казва. Не бяха най-грешни. Но ако не се покаяте, като тя ще загинете. И не се покаях. И загинах. 1,5 милиона евреи са загинали в юдейската война. 1 милион и около 100 хиляди само в Йерусалим. Представете си какво чудо е било това. И защото не искат да се покаят. Така и с други градове, които не искат да се покаят. Става изведнъж нещо и жалко за тях. И това се изпълни. След това Исус влиза в храма и там намира, знаете, продават гълъби, продават телета, козлета. Превърнали са го в разбойнически вертеп. Ченджаджи сменят пари, обръща масите, взима камшика и ги изгонва оттам с думите «Думът ми е дом, думът ми е дом на молитва». Това е Божия дом, дом за молитва. Този дом е дом за молитва. Другите думи са дом за молитва. А не за търгови, не за... Има решение в Вселенските събори, в храма да не се продава алкохол, в храма да не се продава храна. Може да се продават свещи, може да се продават Библии, Евангелия, но храна и алкохол да не се внася вътре. Освен алкохола, който е за Господната трапеза. За съжаление, ние виждаме в дворове на някои църкви, кръчми. Сега в Лозенец, там в двора на църквата има ресторант. Какво да правим? Това е истината. И ние трябва да говорим истината. Трябва да говорим истината. Това, което е, ако... Ама сърдат ни се, ами да ни се сърдат. Ама не ни приемат, ако искат. Добре, ако имате нещо, въпроси към прочетеното, по темата, за Захей, за притчата, за комуто, който има, ще му се даде. Много хора се съблазняват. Не е правило, защо така? То, дето има да му се даде. Ще му се даде, каза и Панчо. По повод на благодарността искам да кажа, че след 20-ния дни се навършва 10 години, откакто претърпях тежки инцидент с чупване на крака. И ето вече 10 години съм здрав и благодаря на Бога. Дори не изпитвам болка, но не казвам, че не съм бил с чупен крак. Напротив, Бог чрез лекарска грешка извърши чудо и направи така, че без гипс, без нищо, костта зарасна. Кой зараства костта? Лекара ли? Или гипс? Господ я заздравява и я прави да бъде здрава. Но много често, когато се получава счупване, след това има болки, има проблеми, при мен няма нищо. И благодаря на Бога. Освен това искам да благодаря за още нещо. Има една за мене, ще кажа свята жена, защото тя е християнка, вярва в Бога и прави поклоннически пътувания до Израел. И една наша сестра ме свърза с нея и така беше спестена една огромна сума пари и благодарение на това трима човека ще отидем в Израел в края на годината. И това Бог го прави. Защото аз 10 години чакам и се моля и казвам, Господи, направи така, че да отида в Израел, да имам достатъчните средства, така че ако може и моето семейство да отиде, да види, да се зарадва, е това се случи. Ама както каза брат Петър, да чакаме, да имаме търпение. И за всичко това благодаря на Бога, защото ако не е Господ, и най-важното, ако ние не го признаеме, няма да се случи нищо хубаво.
И затова от сърце благодаря на Бога за мен, за моето семейство, за всичко това, което се случва. И вярвам, че и за вас ще се случат добри неща, ако сте му благодарни и ако желаете Бог да ви посещава всеки ден. Благодаря на Бога. Искам аз да прославя Бога и да благодаря за всички, на всички, които се молиха за мен на Бури на Ливада в събота. Тогава казах, че имам нужда 10 дни, нощи не бях спал. Да, аз после ги преборих и показах, че са повече 10 дни и нощи никакъв сън, само задух. Или толкова е сън, една просъница, в която се събуждаше ти още по-зле. Молихме се, не стана на следващия ден, събота срещу неделя. Вечерта си легнах, така унесах се за един час и сънувам една градина и едни камъни градина. И пробудих се така. Толкова спал съм един час и си викам, бе, дай да пия един валидол, да ме успокои малко. Пих един валидол. И как затворих очи, видях демона, как ми и гърдите му бяха с татуировки и му удари в гърдите. И пак отворих очи, протече по цялото ми тяло и удари на петит. Аз това си го обяснявам и не можах да спа до сутринта отново, да стана 11-та вече. Обяснявам се, че може би това е неверието ми, не вярвам достатъчно и викам, сега ще взимам валидол. Трябваше да имам може би повече вяра. Но както и да не спах и тази вече. Но с нощи спах, искам да благодаря, да прославя Бога за това чудо, тъй като вече бях на предела на силите си и не може да издържам. И още нещо, едно чудо. В моето село Искрец, моето родно село, има един манастир, Искрецкия манастир, може да чували за него. Това е част от Софийската Света гора, изградена през 9 век. От комунистите беше запуснат, беше направен на склад. Аз като малки сме си играли вътре в уники, криница, гоненица. Беше в ужасно състояние. Тук от месец и половина-два се появи един свещеник православен. Раздвижи църквата, което е най-важното, аз се говоря с него, най-важното да идват хора, нали, има служение вътре. Започнаха да идват хора, което е, нали, направо чудо за този манастир. То беше запуснат един пущинак. И слава на Бога, че това място ще да получи. Се отвори. Да. Видват още и още хора, манастира е много хубав, те първо трябва да се изгради, тъй като те комунистите, ако бяха стените, ги бяха поисали в бяло и си го бяха превърнали в склад и дълги години. Така той има санаториум на болница за белодробни заболявания там. Близко ли? Близко на 45 км. Санаториум и манастир. Те са на времето църквата дарява на Симеон, на Фердинанд, земята, за да построи санаториум, за да се лекува Мария Луиза. Да, това на територията на санаториума изгледа. И той изгражда санаториума, за да може Мария Луиза да се лекува от туберкулоза. Искрец. Да, да. Мисля, че там той е Фердинанд. Фердинанд, да. Той построява санаториум. Ами това, което е направил, това остана. Слава Богу. Слава Богу. Ами благодариме на Бога, това демон на безсъние. Абсолютно е демон. Гониме и ще го гониш и не се бой. То, само да ни довършвам. Моя си е, нали, вината, че аз продължавам да си правя същите грехове. Мирният договор. Господ да ми дава сили да не ги правя. Но има и нещо друго. След този сън, тая просъница със събота срещу неделя, аз баба ми се занимава с магии от много години. Какво не трябва? Баба ми се занимава с магии, окултизъм. Баба, отрича се, нема, отрича се от баба ти да не се... Село си, знаеш, тук аз преди 4 години съм се отрекал на Бури на Ливада, се отрекал от всичко, което са правили дедите ми, но аз откакто съм в Христа, тя има голям страх от мен. И, нали, от Господ има страх. Да, и само тема и така и заобикаля, нали, да. Но сещам се, че 2-3 седмици тя оставила едно огледало, така ние разделихме двора, така къщата е двуфамилна, и тя оставила едно огледало и това гледа право към нашия двор, огледало.
И аз това ми се така викам в съня. Може да прави нещо, ама нищо не мога да направи, ако се държи за Господ. И баща ми в неделята отиде и махна гледалото. Да не ги пипа тия неща. Аз, да, тя майка оказала, бе, махни от това, аз си викам, не пипайте нищо, нали, но... Може да го счупи, ама да го хваща, да го пипа, не. Нещо във връзка с безсънието. Казвам го и от личен опит, и от множество наблюдения. Да. Всички тия случаи са свързани с демонични сили. Е, примера, баба Таня, например, съвсем пресен тукашен пример. Между другото, звъня ми два пъти сега по време, знае в тия часове, че сме на молитва. Баба Танаска също, пак в това време звъня. Свързано е с това, по някакъв начин, ако човек извърши или окултен грях, или по някакъв начин се моли произволно, независимо към кого, забележете, нали? Не към Бога. А независимо, така, някаква безадресна молитва, защото много желая нещо определено. Дали ще бъде някакво постижение сред хората, някаква прослава, дали ще бъде отношение между човеци, връзка някаква любовна, или кариера, или дори ако щете средства и друго. И когато е безадресна молитвата, идва лукавия дух и предлага неговата помощ, която е срещу заплащане. Не го забравяйте това. Срещу заплащане. И то жестоко заплащане. Понякога безсънието може да се яви такова едно заплащане срещу друго, което се е получило като някакъв временен резултат. И в случая мислете си, търсете причината, но лечението е праведен живот. Така е. Друго лечение. Последно да завърша за манастира в Искрет. То е уникален с това, че кръщелният, има кръщелният до черквата, е седмуйло, на което единствено на Балканския полуостров. Или в България, а пак са 3 или 4 от... Има, 6 уръл и 7 уръл. Да. На 1 юни там този свещеник ще има кръщение, това връзка с кръщението, което е това славореше, което е голямо чудо там, да много духовен живот се завърне в манастира. Амин. И ще бъде голям празник. Да, става и с други. Ще има кръщане. Села и градове в България чувам и на други места, млади свещеници. Организирам хората, проповядват. Да, Боже, да са вярващи? Да, и да са вярващи, защото това е който повярва. Да беше от Димитър брат и беше брат, той пък има... И когато разговорим, той да се внима. Той има фирма такава, подребална. И с свещеника, млад свещеник сега е дошъл. Заедно они работят, заедно е дезинфират. И вика го попитах един ден, брат Георги, ти вярваш ли, че има възкресение на мъртвите? И той се усмихнал. Абе, нали виждаш къде ги хвърляме всеки ден? Какво възкресение? Да викам, тикам, той го казва, нали? Шефа на фирмата. Как може бе, ти си свещеник? Абе, аз съм свещеник, аз съм чиновник. Който вярва да вярва. Ще срещнете такъв човек, да. Това си е негова работа, да. Това е негова изповед. Но думите на апостол Павел са категорични. И аз, ако го видя, ще му кажа, празна е вярата ти, отче Георги, отец Георги. Пак ти казвам, празна е. Щом не вярваш във възкресението на мъртвите, празна е вярата. Вие сте още в греховете си. Свещенико, ти си още в греховете си, щом не вярваш в възкресението. Това е истината. И няма що да се плаща. А, не може! На свещеник не се прави забележка. Що
Тоа свещеникът говори, че няма възкресен на мъртвите, всичките радоскопчите също. По дъмната. Какъв е ти си антихрист? По дъмната. Какъв крест свещеник? Кому ли? Нямало възкресен на мъртвите. Разбрахте ли ми какво ви говори? Бъдете твърди, твърди във вярата си, за да може да стоиме до край. Добре, друг някой има ли нещо по въпроса? Пак пъте, аз искам да прославя Бога. Да? Преди някакво седмици на Богина Либава се моля за майка ми, Богинка. Да, тя е Богинка, Богинка. Да, рак на кръвта. Много бързо се подобрява, резултатите стават все по-добри, особено както се молихме. И искам да продължим да се молим за пълно изцеление. Добре. Да, продължаваме да се молим. Но много Бог се възстановява, слава на Бога. Добре, слава на Бога. Тя също приема мирния договор, изповядва се по него. Добре. Ето, едно по едно, мирния договор. Включваме договор с Небесното царство. Господ ни възстановява синовството. Отново сме синове и дъщери на Бога. Веднага ще включим това мирен договор. Затова е толкова важно. Хората се присмиват. А, мирен договор. Това мирен договор се отнася за хората, които са отпаднали, които са се отдалечили от Бога. А тия, които са си кръстени, тия, които си стоят в църквата, които се изповядат, които живеят по дух, те нямат нужда от договор. Те не са във война с Бога. А тия, които са отпаднали, които са се отклонили, те имат нужда да се помират. Защото апостол Павел каза, в Исусово Господне име ви моля, помирете се с Бога човеци, защото сте във война. Всички човеци се намират във война с Бога. Такъв човек, който казва, няма Бог, няма да го изпълнявам това. Или присмива се на Бога. Той е във война с Бога. И апостол Павел, той е святието, чрез апостол Павел и моли. Помирете се. Какво да направим? Господи, съжалявам, приемам своята пълна и безусловна капитулация. Отричам се от Сатана, Антихриста, от лъжепророка и от всичките им дела. Отричам се и се възстановявам. Но ако ние отричаме се, помирете се. И продължаваме делата на антихристите, еми, не може, нарушаваме този мир. И отново обявяваме война на Бога. Момента, когато похвалим Исус. И тук е време да кажа това. Ония, християни, сега ми казва този брат от Богоевна, не можеш да си представи как скочиха срещу мене, щеха да ме добият. Да. Какво? Мария? Да почитах Мария? Не сме. Коя е там Мария? Да почитате Мария? Еми, като не я почитате, вие сте във война с Бога, бе, хора. Вие сте във война с Бога. Защо? Защото Исус казва, Бог. Исус Бог ли е? Бог. И Той казва, който ми служи, Отец ми ще го почете. А вие казвате, че няма да я почитате. Вие повече ли сте служили от майката ли? Некой от вас повече ли е служил? И Бог Отец я почита, а вие проповядвате да не се почита. Какво е това? Ерес. Ерес. Директно ви казвам. Всички, които проповядват да не се почита майката на Исус, проповядват ерес. Пагубна ерес. Как може да не се почита майката на Исус? Ама той каза жено. Ама каза жено е преведено на български, но думата не мога да я преведат. На гръцки е... род. От един род. Нали? Тая дума е на гръцки и тук не я превеждат хората и казват жена. И измислят това, което най-мелесно на те. А то не е така. Той не е казал жена с подигравка нещо. И да ѝ каже, той не я призна, и аз няма да я призна. Е, като не я призна, защо каза на Иван?
Ето майка. Да. И сега той брат е ходил в, къде, в Сливен и там, вика, и в Благоевград, масово се говори за братята на Исус, като там война се обява. Ерес, запомнете това, оле, който вярва, че Яков Йосиф Симон и Юда и е родила майката на Исус, е опасна ерес. И той човек ще бъде под анатема, ако го проповядва, ако го проповядва. Ние сме изследвали, нищо не сте изследвали. На Голгота на кръста стояха майка му, Мария Магдалена, Мария Клеопов и Мария, майката пише на Яков и Йосия. Ето я майката на наречените братя. И старите евангелисти казваха, старите пастири, сега са им наредили нарочно. Това не е случайно. Не може професори, не може Венемин Пев да не знае. Той да не знае, кандидат на богословските науки, че това не ги е родила Дева Мария. Той знае, но са му наредили да пише, че те са такива. Защото е писано там. И старите пастири и евангелисти казваха, другата Мария ги е родила. Другата. Коя е другата Мария? Другата Мария, майката на Яков и Йосиф. Тя ги е родила. То си пише коя? То си пише. Родена от Соловия ли, не Совия ли беше, Совия. Но както и да е, то се има родословията. Прочетете го, вижте го, погледайте. Не се съгласявайте с тази ерес. Ще попаднете под прочат. Попаднете под прочат, видите. Да, искам да кажа, че при една ситуация, не винаги аз нямам така контакти с пастири и с пълата, но така се случи, че Динко Желев и един друг пастир от провинцията казаха, че нали, при обслужване на Господната вечеря са символи. И аз се възразих много така, казах, о, тук ми става нещо, как може така да говорите. И че това, че Дева Мария е раждала деца. И аз само дадох този кратък пример. Защо Авраам казваме от там, когато се разделяха, защото ние сме братя и други така два-три примера. И тогава един Божелев ми казва, сестро, сестро, трябва да започнеш християнството от АБ. Казва, благодаря и се оттеглих. Да започна християнството аз от АБ е преценката на пастор. Е, какво е АБ? Е, отначало няма никакви знания. Един вид от начало да почне, защото е пропуснала и не знае, че, че... Света Богородица е според уния. Да. Ама то не го питаш, Динко Желев, как се казват сестрите на Исус? Не, аз ще му кажа, сега ще ви не И сестрите му са ли? Как се казват тия? Казват го на една жена, която го гледа, която живее с него. В смисъл не живее, но той е приписал апартамент, така, така, тя се грижи за него, млада жена и така нататък. Сега ще занеса това, което вие ни бяхте препечатали родословието на Дева Мария, да. И ще му го дам и повече няма да даде. Но това аз не мога да се съгласи, че трябва да започна християнството. Не се обиждай лично. Проблема е, проблема е друг. Обидата срещу майката Божия. Това е по-големия проблем. Да, но той как не се... За срамотите мюсулманите уважават Света Богородица по чуден начин. Те я наричат с... едно възвишено име госпожата като царица. Чуйте го това нещо. В множество случаи, които в арабските места има манастири, отиват там с огромно благоговение. Те отиват дори да се молят. Има множество случаи бездетни, такива, които отиват в, в такива манастири и се молят на Господ и на майката на Исус Христос. А ние ще си измислиме нови учения. Има в Корана такъв текст. Девицата Мария роди Иса, който дойде с чист и свят дух. Аз това съм го запомнил. Защото има Корана, чете го в египетската век, на руски език. Девицата Мария роди Исус, който дойде с чист и свят дух. Те я почитат
нашите братя пастери, ели Исус, ели Мария. Коя е тази Мария? Коя е тази Мария? За съжаление, ни сестри там на вратата да брат Петър и тя била като нас. Като вас, точно като тебе. И към сестро, ти като родиш един син и го разпъна, и той умре, и го погребеш, и на третия ден, като възкръсне твоя син, ще признаеш, че ти си точно като майката лично. Точно така. Гордост и всичко това отгол. Ерес, моля ви се, не, той те твърди, не се огъвайте, ама това бил пастир, ама оля бил не знам какъв, не се, ама патриар бил, ама папата, щом ти проповядва за братята на Исус, че ги родила Дева Мария, кажи му, еретик си, до тук. Кажи, брат. Искам да кажа, че сега като говорихме, това цветенце точно където е иконата, започва слънцето да го обърне. Да. Майката. И не смеят да я наричат Богородица, защото тогава Исус не е Бог. Кой е родил? Исус. Има такава ерес. Това е ерес. Наричате Христородица. Само и само да не е Богородица. Христородица, да. Те ми казаха тия, че рекли, да. Извинявай в твоите... В Богословския факултет на времето, преди 10 години, един там от професорите, тя не е Богородица, тя е Христородица. И те дойдоха да ми кажат, това е Христородица, се скучили там студенти, това е Христородица, Христос къв е. Това е Христородица, а Христос къв е, Бог е, и Бог е. Второто лице на Божеството. Така че има такива хора, които умишлено, умишлено разпространяват тези книги. Уилям Макдоналд, тълкование на Евангелието, голем професор, той е на голема почет в 50-те среди. Уилям Макдоналд, четат го пастирите от него проповядват. И той пише. Не е сигурно, че Яков, Йосиф и Симон са родени от майката на Исус. Но аз предполагам, аз съм го записал там, но аз предполагам, че може да съм обратен. Той е учител на пастирите на 50-те. Той предполага. Ма какво има да предполагам, бе, професори? Ма написал си много книги. Какво като си ги написал? Какво като си ги написал? Как ти не вярваш? От себе си. От себе си ги е написал, а не от Светия Дух. И те по това, те проповядват. Тие 50-ти пастири по него четат и проповядват. Той е, вика, най-големият корифей на християнството. Да, да. И той е най-голем корифей. Той предполага, че тя ги е родила. Той предполага. Не може да предполагаш. Не може. Тя е присно дева, тя в нейната отрова е лежал Бог. Бог е лежал в нейната отрова. Не може друго да има. Не може друго да има. Ама той вика, роди вика първородния. А пък Мартин Лютер казва, още по това време има тази ерес. Да е разпространен. Какво като е писано първороден? Това не значи, че ще има и втори. Еми първородния, ми да, той е първият, той е първородния, не е имало втори. Па, като казва първородния, значи си има втори. И що за глупост е, пише Мартин Лютер, що за глупост е, да се вярва и да се проповядва, че тя е имала други деца. Обаче, тия хора, махам, че говорят, ние сме поклонници на Мартин Лютер. Ви прочетете какво пише Мартин Лютер, нема такова нещо. Тая ерес умишлено се внася в църквите, за да се разстроят хората, за да се разстроят, за да отпаднат от благодата, за да се лишат от благословение. Не може, ето аз ви казвам, тия момчета пастири в Руси отидахме много време и ги газат такива духове. Не може да път газат ги духове. От дума на дума, от дума на дума стигнахме до там, им казат,
нещо, да сте участвали в критичен сеан, любопитство. Не, ние сме наясно. Баща ни е пастир. Баща ми е пастир. Ние сме изследвали, изследвали сме, какво сте изследвали, чели сте на Веневит Пев там и на другите книгите и на той Уилям Макдоналд. Какво сте изследвали? Нищо не сте изследвали. Момчета, послушайте ме да ви освободи Господ. Кажете, ако сме си заблудили, Господи, прости ни, че сме проповядвали, че тия Яков Кълце, символ Юда, и е родила твоята майка. Кажете го, това Бог ще ви осуди. Не, ние сме изследвали. Ние сме изследвали. Нищо не сте изследвали. И вадим и Библията и показвам. Ето тук майката на Яков Кълце беше с майката на Исус. Майката на Яков беше с майката на Исус на Голгота. Това е друга Мария. Не, ние сме изследвали. Защо? И ние си тръгнахме 2 часа и баща им пророк. Вие двамата с Дим ще се скарате по пътя, ще ви се случи нещо и... Е, той, Димчо, викал, като... той викал не, всъщност. Той ни кълне. И Димчо като се прибере вкъщи, баща им, нали, ще се скара с жена. И Димчо вика, нищо няма. Не ти вярваме пророк. Нито се скарахме по пътя, нито Димчо се кара. И той това лъжи пророчество. Когато почнеш да прокладаш една лъжа и я защищаваш, ще те хване лъжен пророк и ти ще мислиш си пророк и ще говориш лъжи. Затова бягайте от тия ереси. Това са ереси, които съсипат маса хора и ги вкарват под проклятие. Добре, нещо по... Ведро. Нещо по темата. Нямате ли въпроси? Въпроси! Нищо по-добре. Ама много не иска така казала и ти има въпроси. Дигни така ръката. Ела тук. Ела, ела тук. Сега му е времето да говори. Сега му е времето да си кажем. Аз искам да попитам как да се разбира това, че който тая прит. Как точно да разбираме, че който има, който няма, ще му се... Който няма? Ще му се отнеме, а който има, ще му се... Това между другото е много хубаво, защото в другото Евангелие пише, който мисли, че има, ще му се отнеме и това, което мисли, че... Който мисли, това е важно. Който мисли, че има. Чакай да го намерека. А искам още да го питам, да кажа, че аз имам подобрение с безсънието и когато скоро ходих при Веска унази нощ да спа, останах там, спа спокойно и тя се моли много и да кажа да я подкрепите и нея в молитва, защото за си се отворят очи, нали, тя се моли за това нещо, а е починала майка и с нощи и тя е тъжна. Да. И тя за отеха, провинцията, майка. Провинцията в Варна. Еми ще се молим и за нея, но ви сега. Трябва искрено пълно покаяние и трябва да се молим и да видим защо, откъде идва това, откъде се е случило. Сега ние сме се молили за нея. Али, тя имаше натоварване, имаше демонизирана беше. Да, тя е по-добре, че е по-добре, че е Бъхиосов. За да стане такова изцеление, нали, да прогледне човек или няма да проговори. И наистина има спокойствие. Господ е това, който го прави. Нали, аз съм свидетел на Иво, казал съм ми, беше няма това момче, проговори. Сашка беше сляпа прогледа, но там се разкриха греховете. Майката на Сашка крадеше. Нали, казал съм ми, там покани. Родителите на Иво се караха и се биеха. Беха се, и тя бабата го водеше Иво. Трябваше да се покаят, да си поискат прошка. И това пада върху детето. Пада върху детето. И затова трябва това отричане по мирния дом. Ако искаме да има резултат, хората го подценяват. Нали, това съм чул, това ви казвам. Да. Всеки,
който от сърце искрено се отрече по мирния договор, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ и от рак. И от рак. Рака е малко по-специален демон. Той е княз на болест. Началник на болест. И рак. И аз съм свидетел. Ето, казвам, миналата година, през есента, отиваме при една жена, болна от рак на белия дроб, по мирния договор. Едно поема. Отричам. От това се отричам. От това се. Това правих и това правих и това и това. Помолихме се, то се усети помазанието за дома там, като бехме, дойде като огън Святия Дух и ми се обаждат по телефона, отива на преглед в някаква клиника, няма никакъв рак, рак на белия. Нали, тя беше на химиотерапия. Отива втори път, защото се усъмнява. Да няма никакъв рак, бе, няма какъв рак търсите, няма рак. Ето, по-мирният договор. Едно поема. Вярно ли е това? Вярно. Обаче много брати се тръгват. Абе, какво си писал там, бе? Махни го това, защото там накрая пише така. А онзи, който отхвърли мирният договор или го приеме формално, няма да бъде и царен. Дори за него да се молят на много хора от много църкви, няма да бъде. Ако отвърли Библия. Сега, няма го в Библия. Мирният договор го няма в Библия. Какъв е това мирен договор? Аз съм свидетел. Ония хора, които от сърце се покарат, ония, които го приемат, ония, които и Господ ги изцели. Господи, молиме си за една жена от телефона се моли, Паришка, от Видин, по мирния договор, болна от рак, на дебел почерво мислиш. И ние се молиме, и какво става? И тя се моли, ама от сърце се отрича, по мирния договор, и ми се обажда. Отивам във Видин да ми направят изследване и казват, а какъв рак бе, какъв рак, ти е какво се писа, нямаш рак. Аз не повярвах. Отидах в Монтана, там в болница. Моля ми се, искам да ми направят изследване. Правят изследване, няма. Отива във Враца. Трето, няма никакъв рак. Интересно името Паришка, кръстили са на Париж, нали роди Париж. Ето той, който от сърце го направи, ще получи и царение. Това е истина. Който повярва? Който? Който е Петър Вел? Да ни казвам и внатре. Петър Вел е господин никой. Е това говор. Петър Вел е господин никой. Никакви мирни договори. Това не се занимавайте. Ако искате, се занимавайте, брат. Ако искате, какво пише в този мирен договор? Какво пише? Отречам се от окултизъм, от Бак, от духа на Антихриста, отречам се от лъжен пророк, отричам. Отричам се. Приемам Господ Исус Христос за мой Господ и Спасител. Приемам. И резултата е на лице. Това е. Това е, братя и сестре, кажи. Това е показателно за всички, които искат непрекъснато да ходят от събрание на събрание, проповедник към проповедник, да търсят човеци, да търсят проповедници, все по-велики и все по-велики, и да не търсят Господ, който е, може да се засели вътре в най-малкото сърчице на всеки един от нас. Казвам най-малко не заради помпата на кръв, а за сърцевината на човешката душа. И ако ние освобождаваме душите си от зависимости и от какво ли още не, от най-различни влечения и страсти, които изпълват душите ни и няма място за Господа Исуса Христа, то
няма как той да се засели там. А като не се засели, като не му даваме място при каквито и проповедници да ходим и великани на богословието, резултата от молитвите им на тези чудесни, може да са чудесни хора, но резултата от техните молитви ще бъде една много кръгла нула. Защото човека трябва да участва. Този, който има проблема, той трябва да участва. Другия човек е помощник. Той е помощник в този процес. Човека трябва да стигне духом до Бога. А Господ се е снизил. Той е слязал даже на земята, сред хората е слязал. И продължава да е около нас. И ние търсим човеци. И така. И попадаме по проклят, он е, който уповава на човека и прави човешката мишца своя опора. Да. Казва, еди кой си. Казвам ви, Любослав от Америка, разболя се от левкемия и е обиколил всички светила в Америка. Иго Осборн, Бранхам, тия всички, Берихи, никой царе. Болихме се по телефона с него, той е в Америка. И покой цари, той дойде дома, там и ми предлага пари да си купа кози, не знам да гледа, викава, не бе, занимай тия кози. Намери някой там по камарата. Ами остави тия кози. Покой цари от левкемия. Той се зарадва. Ама е повярно. Отиде в Ловеч. На Божия църква. Нема къде да се събират. И каза, ще отида в Америка, ще изпратя 20 000 долара, да купат местото, след това ще ми изпратя, си направят салон, да се събират. И изпраща 20 000 долара на майка му, да ги даде се на брат Колю, а тя му купува тук една боксонера. Тя му купува една боксонера. И дойде на Боли на Ривадик, подмамили сте, вика, сина ми там да му купува, там да им дава пари, вика да си правят къща. Аз му купих една функционера, така като дойде в София, да не ходи по хотелите, ами да има къде да спи. И стана там една Маргарита имаше, от време на време и седеше на първия ред. Маргарита си едно ученци, тя си го е взимала. Иска да си го отглежда, да, като майка, как се казва. Приемна майка. Да, самотна майка си го отглежда, си идваше и Господ ти даде на нея. Тя стана и си изправи. Купила си му гърсонера, но той няма да стъпи в нея. Така казва Господ. Ти си сено. И след един месец се обадих от мене, Любо, внезапно е починал. Ето, родители. Нали, обиколили, ето, той ми го говори, аз ви го предам. Всички светила евангелски са чудесни, серени, обикаляли, те се молили нищо. По телефона се помолихме, ама аз го вода да се отрече от наследствени там обременяване. Баща му е бил офицер по границата и му казах, викам, баща ти може да е отрепал някакви човек. Отричи се, ако има кръвнина, направихме това отричане, по мирния довод. И левкемията е изчезна. И той дойде тук в България здрав. По всички такива евангелизатори е ходил. Не разчитайте на човека. Не ви казвам да не ходите. Нали? Идва Илия Миланов тук и се моли. И аз чувствам, че в молитвите му има помазание. И ви препоръчвам четвъртия мъж, купете си книгата и я четете. И когато чета тия свидетелства, тия свидетелства имам помазали. Това са истини. Господ се е прославил. Но не ги изцелил Илия Миланов, разберете. Да, да. Аз съм свидетел на 20 души, 24 души болни от рак, които Бог е изцелил. От тумори в главите, от раци. Но аз не съм изцелил ни един. Нито един. И когато майор Николов ме пита, ти Богото ще изцелил, не съм изцелил човек от хрема. Това му отговори. Не съм изцелил човек от хрема, разберете. Господ ги изцелява. Това е. Господ. Макар че, нали ми се даде този сън, доктор Петър Цветанов. На небето съм записан доктор.
Ама не съм изцелил човек от храма, от хрема, разберете. Това е истината. Затова не разчитите на човек. Но Илия Миланов си има помазание, има си тая дарба, моли си се човека. Това е получено. Това е. Не разчитите на човек. Ще дойде отбор. Отбор, аз съм се насърчавал. И всички видяхме. Цецка е свидетел. Катя Попова. И цели ли е Бог? Да. Прогледна ли? Да. Ами прогледна. И аз съм свидетел. Прогледна. Обаче... Отбор, понеже нема сирва, има дъщеря, и е назначил дъщеря си главен епископ на Южните щати. Може ли жена да бъде главен епископ? Бе не може, и не го приемам. Може да е папа, може да е патриарх, не може жена да бъде главен епископ. Не може. Защо? Защото пише в Библията, Ефесяните, четвърта глава. Един Господ, една вяра, един. Какъв трябва да бъде пастирът? Мъж на една жена. И каква трябва да бъде тази жена? Мъж на една жена. Мъж трябва да бъде епископ. Не може епископи, епископки. Или не може пастирки. Не става, разберете. Това е отстъпление. Джос Майер. Не се занимавайте с Джос Майер. Отстъпление ще се объркате. Аз познавам сестри, които само нея слушат и дома ще се изкарат, се карат и се избират. На една сестра, мъжът е комунист. И той вика, абе, откакто пошла да гледаш тая американка, вика, ти се промени, бе, ти не си същата. Това християнка, ти си по-лоша от мен. Той е комунист, той вижда, той забелява. Той го вижда. Какво ги учите? На положително мислене. Вие сте спасени, не се притеснявайте, не се бойте, ами не се бойте, ама аз ви казвам да се бойте. Бойте се, защото ако не се покаяме, ако не ставаме греха, греха ще ни повлече. Разнасяйте тия мирни договори и почетете, ама седнете, и аз почета и виждам се некъде, може пак да сме се отпълни, от време на време го прекажите. Ами това за другия договор аз не го знам, обаче да не видете на Дерек Принс отричане от греха и приемане на Исус. Това ли е горе-долу това мирен договор? На Дерек Принс... Еми го той брат, че ти даде един мирен договор. Вижте, а това не е, на Дерек Принц говори същото, даже искам да ти кажа, че когато на Дерек Принц ми подариха, те ми подариха една книга от кранната, втора от кранната, трета, три-четири книги и ми крадеха тази книга. Дерек Принц, сега има, Дерек Принц го има. Благословение и проклятие. Днешните пастири казват, че това се отнася за Стария Завет. Няма Стария Завет. Греха и в Стария Завет и в Новия Завет си е грях. Зато е мирен договор. Нали то пише вътре каква е историята. Нали ние се молихме за болни и тогава Господ ми даде един сън. Чух глас на сън от небето. Ще очиста земята, това е извратено и нечестиво поколение. И по това време станаха някои събития в Индонезия, загинаха 260 000 души. Едно страхотно земетресение с цунамите. Загина много народ, че очиста земята, това е извратено и нечестиво поколение. И видях. Трима души, там пише, тогава, трима души на спирката на Ботю Петков и Ботевградско ще се точи там на гълът, трима мъже и казва, кажи, че и тримата ще бъдат осъдени на смърт, ако не се покаят. Единия предава християните в доброволния отряд, другия в държавна сигурност, а третия в партия.
И аз отидах и казах на първи, той каза, това не е вярно. И след един месец, друг пастир казва, какво да ви кажа, брата внезапно е почина. Отидах и при другите му кажа, той се развиха срещу мене. Ти ли бе, ти си ходил, ти ли ще ми съди, бе, ти си ходил при баптистите, бе, където и да съм ходил, това си е моя работа. Не ме изслуша и той почина. Отидах при третия и му казах, така и така, това е, това е, това е. Казва се, Петко Бачвар, редактор на някакъв вестник беше в Кривик. И той каза, вижте какво казва един комунист. Вярно. Приехаме за кандидат член на партията. И ми поставиха партийно поръчение. Ще се сприятелиш с Петър Велев. Ще ходиш в 50-та за църква. Ще се сприятелиш с Петър Велев. И ще станеш приятел с него, нали? И ще ни докладваш къде ходи, какво говори, какво прави. Той комунист каза, че е вярно. А двамата пастири излъгаха, че не е вярно. Излъгаха, че не е вярно. Какво направиха? Греха на Анани и Сапфира. Излъгаха. Святия Дух казва, той ви предава в доброволния отряд, той вика не е вярно. Оня ви предава държавата, не е вярно. И двамата си замина. Петко Бачваров след това беше, не знам, това тук е грешена това, годината някой е написал 84-та, не е вярно това. Това е 70 и някоя година. И дойде след 20 години на Болина Ливада и казва, брат Петре, има един мирен договор, ма там не бих писал имената. Аз ли съм той кандидат след на партия, дай ще ти предава. Ти си Петко. Ти си. Ама си жив, защото каза, че е вярно. А те излъгаха и умраха. Умраха, отидоха си. Не е вярно. Затова, ако има някои откровения, Панчо ли, Христо ли, някой друг, или на мен е откровение, и казва, и Святия Дух казва, откраднала си она жена там от Сам, крадеш луканка от Еди Коси. Ако тя беше казала, не е вярно, тя ще си добре, защото Святия Дух, тя знае много добре, че е вярно. Нали? Айка не е вярно. Признаваш, готово е. Каза ми се за една жена болна от рак, изневерила си на мъжа си. Ами вярно е и Бог е вицеви. В правец отивам при друга болна от рак, на стомах. Изневерила си на мъжа си. Не е вярно. Мъжа, с който си изневерила, се казва Милчо. Святия Дух ми казва името на Милчо. Е, Милчо е вика инструктора, която аз карам курсове. Ама не съм изневерила на мъжа. И аз си повярвам. И се мола за нея, като посегна да се мола за нея, като ми изрита дявола тук в корема, свих си и викам, лъже! Чао, вземах си рейси и се прибрах. Дойдоха си роети. Брат Петре, ние сме бизнесмени. Ние имаме много пари. Ако Бог и цари майка ни, ще дадем много пари за Божието дело. Момчета, Бог не е търговец. Вие, бизнесмени, не можете да поставяте условия на всемогъщия Бог. Условията Той ги поставя. И условието е, да кажете на майка ви, да се покая, да си изповяда греховете и ние се молим на Болен Ревади и тя ще оздравее. Не, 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 вие ако дойдеш, ма нали идвах бе, нали идвах. Ако Бог е изцари майка ви, не може вие да поставите условия. Ако Бог е изцари майка ви, и замира си жена, нема да стане. Ще платиме, ще дадем пари. Кой е това? Симония. Симония.
В тая болница Света Екатерина ми беше, извикаха един лекар, хирург от екипа на доктор Чирин. Точно Света Екатерина, точно. Моля? Света Екатерина, точно. Нали там? Да. Там на малко от тази страна към... Медицинска академия. Да. И отивам аз там, лекар е болен от рак. И в коридора баща му. И баща му ми каза, брат Петре, те беха май нека да отявам да полицела или така да хора. Аз съм офицер. Аз съм полковник. А по Бог и цари сина ми, аз ще повярвам в Бога, не дори да ме волнат от казар. Аз ще повярвам, ако Бог и цари сина ми, ясно казвам. Не може тогава полковник и да поставиш условия на Твореца на Вселената. Не може един пленен войник. Ти си офицер, и пленяват един войник от противника, и той идва при тебе, и той, войникът, ти поставя условия на тебе, как да бъде освободен. Ще стане ли тази? Ама не бе, ти разбираш ли вече, ама не може ти да поставиш условия, бе. Условията ги поставя Бог. Ако ти казваш, че ако Бог и цари сина ти, ти ще повярваш, нали? Ще повярваш. А Бог казва, ти да повярваш, да да и цари сина ти. Това е реда, нема друг ред. Не, той пак си... Не, ама нема, не може да поставиш ти условия. Аз чекам там и накрая ме много хубаво момче, младеж беше, хубав човек и му казвам, трябва да се молим за тебе, ти трябва да направиш отричане, нали, по мирния договор. Не помня къде беше, рак ти беше, къде, на кой орган ми помня, подава беше. И той каза, брат Петре, аз няма да бъде цел. Аз съм готов. Аз вярвам в Бог. Аз съм готов. И с нощи Господ ме предупреди. Ме предупреди, че ще си замине и ще бъда при Него. И аз се моля Господ да си ми прибере. Искам това да разберете. Ако Бог ми каже, искам Бог да ме прибере, да се моли целият свят, ще си изпълни желанието на Бога. Целият свят. Ама той не разбира. Ама той няма. Затова предупреждаваме Бога. Не се моли Бог да те прибере, ако не си сигурен, че си спасен. Не се моли. И този лекар от екипа на това си замира. Аз се молих за него, обаче не става. А и баща му поставя условия. Не може да се поставя. Имаше едно условие, което, ама той, тя си вярваше жената, Пенка, тумор в главата. 79-та година на 9 май, т.е. на 8 май, на 9 май е операция. Беха вземали шишенцето от светителя, да си бият от светител, да видят какво да режат там. И мъже и също офицери казват, ако Бог и цари жена ми, преди да без операция, аз съм воен, ще капитулирам и ще повярвам Бог. Викам, Бог ще изцели жена ти не защото ти и говориш тия приказки, а защото жена ти вярва. Жената е християнка и жена ти вярва, че ще бъде изцелена. А ти, викам, господин професор, такъв офицер е, отива в другата става да не пречиш. И тук повече да не говориш и ти ще поставиш условия на Бога. Кой си ти да поставиш условия? Аз съм офицер. Колкото си? И тъй като си офицер, трябва да козируваш на генерал. А той е цар на царете и генерал на генералите. Ти трябва да му козируваш и да това, което става, идия с пламен. Бехме, пламен е свидетел,
Помолихме се на Страпенка, тя каза, че от главата излиза една змия, колкото ръката ми дебела. От небето слиза една ръка, явно слиза ангел Господин. Хвана за главата змията ви, като тя почава да се мете така, на другия ден отиват, бият и от светителя в БМИ, гледат на скенера, няма никакъв тумор на главата. Докторите се обаждат във военна болница. Колеги, имаме една пациентка, която сме я подготвили за операция, но нашия скенер е развален. Качват ме, вика на линейката, отивам в тази близо военна болница, качихаме на седмия етаж. Качихаме на седмия етаж, сложихаме на скенера. Няма и тетния развален. И второто. И тя обикаля, много често свидетелстваше на Бачо Киров. Става и казва, бях, ето това е свидетел. Бях болна от рак, Бог ми цари. Имах турната, Бог ми цари. И си заминал. Обикараше цяла България с трафек. Мъжей, другаря офицер, не повярва. Не повярва, защото ние се правим, чисто се разправяме за вярата, това, че децата ли правят ли вярата. Ами правата, ама ето този човек не повярва. Той се пропи, стана алкохолик и умря. Той като види жирафа казва, че няма такова живот. Не става. Е, той е видял с очите си, всичко това го знае. Пламен също е свидетел, нали? Те ми показаха, е толкова шенци от светител, 8 долара, запомнят съм, струваше 8 долара. За да си го пият там, да и пият, нали? Да и правят това. Няма го. Сестра Пенка от дявол. Ето това прави Господ. Обаче ние поставяме условия на Бога. Господи, ако ме изцелиш, абе кой си ти, бе, човече? Кой си ти да поставиш условия на Бога? Смиряваш се и викаш, изцели ме Господи, грешен съм Господи. Това е. Добре, пак се приказвахме. Съжалявате ли? Не, не може ли? Брат Петре, имам едно предложение. Абе, така някак си измисъл... Ама ела тук, че нали не те чува. Тук като си говориме, дойде в мене някак си, сега може по-човешки да е, нали, да направим тази вечер едно такова отличане. Да, видах. Видах, какво пречи? Може ли това да го въведем и като събираме се тук, отричаме се, молиме се и виждаме чудеса? Напълно е добре. Ама да стане от сърце! Да, да, да. От сърце! Това, което се отричаме, да разбираме, че сме грешници. Аз мога ли само да добавя, като казвам отче наш, да се разбереме какво казвам, че в интернет се чува едно... Да, да, правилно. Както е в библията, нали така се разбрахме? Тук можем да го упражним това. Айде тук да го упражняваме. Защото на Буде Нерван един не мотава, пък като сме повече, те ще свикнат, нали, както е в Библията. Нали? Е, да, е, записано е там, да. Брат, има за това тук, за да го запишем. Всички го имат, всички го имат, на песнарките е записано. Четете го там, за да не се обърва. Отче наш, нали, това е въпрос. Като стигнем... Твоето царство, твоята воля... Твоето, да казваме твоето, да се наблега, че е неговото царство, че е неговата воля, нали? Твоето да бъде, защото така е в Библията, нали? Така е преведено, ама някои... Във всички Библии е така. Са го написали, нали, обратно и затова ние сме го научили така. Да бъде... Измислено славянския ефект. А то е едно и също. Ако наблекнеш твоята воля, нали, твоята воля, или волята ти, ако е на тито ударението, то е също. Волята ти или твоята воля. Добре, брат. И една такава нужда, комшиите над нас и другите до тях, тропът, копът между 1, 2, 3, 4 часа, 5 часа сутринта. Не мога да се... Значи не може да се спи. Просто... Това е страх. Лоша работа. Какво да правим? Не вие, че се молим Господ да ги...
да се молиме за моя брат Борян, който страда от болест на дебелото черво и не може да се храни. Господ да му прости, да го изцери от това заболяване, да го привлече към църквата. Амин. Амин. Борян. Милост Господи за Борян. Да се помолиме за Красимира, която пак е нападната от лукавия. Няма да спре. Няма да спре, ама ако се молиме, ще спре да пие бира. Последните изследвания са за бирата, че уврежда мозъчните клетки. Хората, които пият много бира, мозък. И хората казват, бирата не е алкохол. Бирата не е алкохол. Бирата си е алкохол. И не само. И не само алкохол, и още. Има и други отрови. Нали? Затова спасявайте се. Нали? През лятото някой дали в големата горещина пиеш една бира. Обаче, ако почнеш всяка вечер да си пиеш бира, ние имаме един брат, който започна да пие бира, за да изхвърли камъка. Започна да пие бира, да изхвърли камъка, камъка изсвъркна и той, а бирата не може да я спре. И вече не може да се откаже от бирата. И сега пък и се е научил, че си прави сам някаква реки и си сипа по-малко концентрат в бирата, защото му е слабо. Слава му е и ние се молиме за развързване и да го освободи Господ. Затова внимавайте да не се... Но ние се молиме за Красимира, Господ да я освободи. Да я освободи, защото алкохола, ма тя трябва да направи усилия. Освен това... Имайте предвид, че леките алкохоли са по-смъртоносни от твърдите. Бирата, виното и тези алкохоли са по-смъртоносни, това съм го чул от лекари. Това го казват производителите на минерална вода. Не, напротив. Алкохол ли е, не го хвалете. И минералната вода, ако е само от една, от един източник, също може да ви натрупа... Довезне до камъни. Камъни. Затова... И особено пък тая на централна гара, тя е много такава, с много минерал. Минерална и не е много за предпочитане. Пийте от време на време. Че изпитанията, през които преминавам тези дни, нямаха фатални последици за мен, сестра Емилия. Бог да те благослови, сестра Емилия, да те пази. С колата направиха катастрофа и не са... Ой, няма последни. Иначе сте... Бог да ви пад. За колата, но за тях това е само получение. Научи децата си и бия и мъжа ти, качите ли се в колата. Господи, опази ни от пътно транспорт и происшествия и тръгвай. Опази ни от пътно транспорт и происшествия. Баща ми, сестра ми, баща ми питал сестра ми, абе ти ли го заблуди, брат ти или брат ти те заблуди те? Кой повлия да повярва? И тя му казала, ти. Какво? И ти бе, татко, от тебе съм се научил да бе. Е как? Еми като седнеш в колата, аз бех дете, ти се прекъснеш и кажеш, хайде Боже пред мене и аз по тебе. Пази ни от катастрофа. И той вика от страна така, приятно, това е вика. 40 години съм карал кола, не съм драснал кола. Не съм драснал кола. 40. Слава. Защо? Защото всеки път, когато е седал на волана, е казал, хайде Боже, пред мене, попази ме. Правете го това. Не е толкова трудно да седеш. Не е точно като баща ми, но кажете, Господи, преди да пуснеш педала, преди да натиснеш амбриан, преди да включиш, Господи, опази ме от пътно транспортно происшествие.
Включвай палите и тръгвай. И тръгвай, ама с вяра го правиш. Сестра Петка, болки в главата, губи равновесието, 25-19 година. Болки в сърдечна област, атаки в общението с окултно натоварена жена. Отбягвайте атаките, а отбягвайте тия жени. Сестра Петка ми се обади за Дона. Тя дойде тук, Бог я освободи и цари. И сега Дона, некои дал писмата на Господ Исус Христос и се обади по телефона. И аз си казах, веднага ги изгори. Писмата на Господ Исус Христос, една сестра преписала писмата на Исус 20 пъти и спечелила от тото. Друга сестра пак изгорела писмата на Исус Христос и си чупила крака. Това са окултни неща, които запомнете ги тия работи. Не ги приемайте, горите ги, не се притеснявайте. Исус Христос не е писал писма нито на мене, нито на брат Тодор, нито на Панчо, нито... Не имаме си Евангелие. И тя вместо да изгори тая книга, изгорила молитвеника. Не знам защо го изгори. Ако някой протестант е казал, той молитвен е православен, изгори го, тя може би и сега Дона я напада някакъв дух за самоубийство. И Петка ми се обажда, моля ви се, молете се за Дона да не прави някаква глупост да скочи от 8 етаж и да загине. Такива писма не ги приемайте, на мене са ми ги давали, в тия заблудите съм писал за тия писма. Това са някакви човеци, които мислят, че са християни, обаче не може с тия писма, така ще ги разпространяваме. Исус казал, еди какво си, писма на майката на Исус, има Евангелие, там е записано какво Исус е казал. Това е. Каквото Исус е казал това. От Евангелие. Сега също, сестра ми се обади, иска ми, има една книга Йосиф от Симеон Попов. Йосиф, нали, знаете, от Битие, от 38 до 50 глава пише за Йосиф, който е в Египет, брата на Бога и така. Еми, прочетете си го оттам, защото това са на... Немам нищо против пастир Симеоно. Романизация. Обаче са негови фантасмагори. Той как си го представил, как отишъл, какво станал. Четете си Библията. Цялата история с Йосиф е записана в Битие. Битие е там 40 глава, там някъде до 50. Моля ти се, намери ми тая книга, Йосиф, моля ти се, а те ги раздават майче без пари. Аз ти ги тя дадах и после вие ми казахте, че романизираме и аз ги върнах. Там където от методистката църква. А, от методистката църква ги раздава. Сега, не знам, Симеон Попов са го гонели, комунистите. Преследвали са го. Аз не знам този в Гърция нещо, дали моя родина, не знам вие дали знаете, дали моя син от Гърция Попов, има едно списание Братска любов. Много хубаво списание. Нали? Казвам, което е истина. Но Симеон Попов пише в неговите книги там, той рекламира масоните. Съгласни ли сте? Не мога да се съгласи. Сега, някои казват, включително и сестра, ами те са му приписали тия работа. Не са му приписали, защото това нещо той го пише там. Той пише в тия книги, какво беше? Защо вярвам Бога? Има една толкова дебела, защо? Много хубави, но там говори и рекламира масоните. Как един масон, какво направил и днеска ви писат за масоните от Благоевград. Познаваш ли някои масони? Познавам двама. Един е умря. Другия е в Кюстендил. Неговата жена е парализирана. И ние ходихме там с Димчо. Един куп книги, окултни.
И му казвам, това ако не го изгориш, дъщеря ти няма. Няма да, това дъщеря, а жена ти няма да стане. И той не се съгли. После обаче ги изгорил. После ни излъга, че е напуснал ложа. Всяка нощ се събират доктори, адвокати, съди, събират се. Е това негови колеги и цяла нощ ядат и пият и вилнеят. И децата е болна. Другия масон, дъщеря му умря и жена му умря. И той остана сам. Той беше пастир. Пастир в конгрешанската църква. Пастир, масон. Масон. И когато са го поставали Куличев, той е Димитър Куличев, казва, когато го приемахме за пастир, Куличев му е поставил въпроса, вярваш ли, че Исус Христос е възкръснал? И той отговоря, да, питайте го Димитър Куличев, ще го питаме, ако искате. Той да го казва. Не съм му видял пантофите, за да вярвам. И този човек е бил пастир по шанса. Наложен е от държавна сигурност. От държавна сигурност. И аз го поканих дома у нас. Защото, съжалих го, защото му спрели парното. Там живееше до паметника цар-освободител отдолу там. Некъде малко по-долу живееше. И студено. Викам, ала да спиш при мен, аз си е пастир. И е пастир, ама аз не знаех тия истории, не ги знам, че си е пастир човек. Той дойде да живее при мене, жена му починала, дъщеря му починала и се моли. Новен, седнахме новен. Нали? И аз, когато се моля, си затварям очите и навесвам главата надолу. Тоя път Господ ме накара да го наблюдам. Той се моли и се подсмива. И аз си казвам, търпа стиле това се подсмива. Моли се и хихихи. И тръгваме да излизаме, да ходим на църква и от тия сталактитите, нали ги знаете отгоре, да. Като падна едно такова един лед и като го дари тук по рамото и той падна там сега. И аз си мисля, ще се смееш, а на кого се присмиеш? Отиваме на рейса в Плавно и беше каша такава, нали, резимата. И той вика, а да се качваме, вика, чакаме, има друг рейс, имаме време. Той се затича, не ме пусна, затича се. И като посегна да се хване там, нали, на вратата, той затвори вратата. Пана му ръцете и го повлече. И той пана долу и той го влачи из кълта и го направи така. И аз пак си не му казах си, ще се смееш, а ще се молиш, се посмива. И после разбрах, нали, от брат Димитър и Господ ми откри, че е масон, че е свързан с масоните, че са свързан с тия, които са правили опити да ме ликвидират. Нали, от тек е дошла за повета да ме ликвидират. И третия масонец дойде дома една вечер и ми носи една брошурка и ми казва, това беше по време на комунизма, брат Петре. Ако станеш член на ложата, ще те направим директор на едно предприятие в ПЕП. Директор е вика като знамето на държавата. Има си хора за всичко, ще ти докладва там, ти ще ти живееш, ще ти имаш кола, ще станеш директор, трябва да станеш. Викам, какво трябва да направя? Ето, тук вика една наша книга, трябва да я прочетеш, да си помислиш, ето това да го попълниш и ще ти извикаме, нали, да те приемем. И аз викам, я да ги видя, взема ги, и ги накъсах на парчета и ги пари в топта за мето. И той вика, я доста се има много, се е доста. Но това беше накрая. Значи, тия хора имат в себе си духове. Това не са само организация. Това човек дойде 6 часа вечерта у нас и сме се разправили до 6 часа сутринта. Цяла нощ.
Цяла нощ и аз срещу него усещам, че разговарям направо с дявол. И му, той ми противоречи, доказва ми, че това не е верно, че Исус не е така, че всичко е измислено, че и аз му доказвам цитати от Словото Божие и накрая той ми даде тия материали и аз ги накъсах и ги предах в кофата. И той знаете какво? Само за това, което направи, ще направим да онемеш. Ти ще онемеш. Викам, добре, отива си той, минава един месец и ме викате ли, братя или сестри. Брат Петре, един брат вика тук, едни сестри от доктор Лонг. Той ходеше и на доктор Лонг, и на бач Пилото. Е, он е мял. Може ли, вика, ама аз не знам кой е. Може ли, вика, да дойдеш да се молиш за него? Вика, може. И ме заведоха точно на... Сега точно там правят някакъв допаметни калевски. До паметни калевски правят някакъв голема дела. Валентин Златев. Хотел. Хотел. Валентин Златев. Да, точно там. На последния етаж. Заведоха ме там. Кога го гледам, той лежи. Викам, Боби, кво е станало там? Получил е белодробен инфаркт и онемял. А той ми каза, ще направим да онемеш. Разбирате ли какви хора? Леквата се е върнала върху него. На него се връща. На него. И сега, Симеон Попов ги рекламира. Нали, тия хора ги рекламират. Те управляват, те се събират, те са много богати. И какво като имаш богат? Какво? Какво да имам аз, да кажем 5 милиона или 5 милиарда лева? Какво? Затова и ние ми казваме, внимавайте, къде ходите, какво правите. Попитаха ме, защото сега има в Благоевград официално масонска ложа, пише там фирмата и ходят по църквите и канат младежите да станат членове. Ама нали... Вече се афишират, не е тайна. Шефа на държавна фигура. Една част от светските организации, които нямат някакво специално определение, не партийни говоря, да, са под контрола на масоните. И директно давам пример. Ротари клуб България е масонска организация. Казвам го, защото съм канен да участвам, да се включа във време, в което там имах политическа позиция. Но задължени сме и за тях, за тия хора, ако дойдат да се молят, както ето ние се молим и за жена. Да. Нали, за тая жена, тя е парализирана. Жената не може да мърне, но той ползва тия блага, кара я в Швейцария, кара я не знам къде, то да има. Дъщеря му мисля, че учи тя в Швейцария, но ако си загубиш душата, какво те ползва? Какво те ползва? Добре, чакайте, че объркахме тук, стигнахме до къде беше. Да се помолиме за сестра Петя от Стара Загора за покаяние, не, за изцелени болки в краката и колената, смачкани прещени за освобождение от страх. Страха едва от греха. Може да и кажете сестра Петя. Съвършената любов изпъжда всеки страх. Ако тя искрено обича Бога, обича Бога, няма да има страх. Каквото и да става, каквото и да става, ако ще някой ти каже, тая нощ умира, ако имаш съвършена любов към Бога, идвам при тебе, Господ. Няма страх. Няма страх. Но страхът идва от греха, защото така казва Господ. Извинявайте, но така ще изкараме от банайки. Да ви кажа, кои и страх, и бяга. Тук няма ли я Боримир? Тя го познава. Полковник Владимир. Тя го познава. Качвам се в
Пътувам враг на трамвай номер 2 на, това, на Гарибалди, се качва по коли Владимир. Аз съм на средната врата, той е първо. И като ме видя, и аз видя. И той като скочи, и като побегна нагоре, ама бега, това е полковник и на пистолет. Защо бегаш, бе? Ма къв съм аз да бегате от мен? Генерал го гони. Той ли беше казал, че имаш някакво оръжие, че избиваш? Да, той каза, че, че избиваш. Че съм на служител на чуждо разузнаване. Аз викам да, и той да не знам. На кое? Леко, леко така. Стегнах ръката, викам. Не от тая планета. Глупа си! Не от тая планета. И качвам се на... Не, пътувам с... не знам кой номер беше, но 20 ли, кой пътува там по това, сега дето го правиха ремонта тук. И на, до операта се качва един професор, еврей. Качва се на трамвая, качва се и аз заставам срещу него. Той така. И скочи от това и като побегна надолу по улицата, викам, чакай бе, професора бе, не се бой бе. Абе, какви са тия хора, бе? Що бегат от мен? Защо? Защо? Истина. Още един имаше, който така бегаше, ама в момента не се и той така побегна и викам, чакай бе, не бой се бе, не бегай. То защо? Защото пише в Библията, нечестивия бяга, когато никой не го гони. Тия хора аз не ги гоня, защо? Защото той професор беше наредил да ме нахранат с изотопия. И той пише си човек, че съм умрал. Звъни се на врата. И смята, че среща дух. Той мисля, че среща дух. Врати се, на вратата ми се звъни. Ама аз съм бил, че трябваше да ги изпитам тия хора. Гледам мъж и жена, много симпатични, изступали, добре, звънат, казват, кажете, кой е? Тук ли е живял Петър Иванов Велев? Към, да, тук е. Ние сме неговите наследници. Откъде сте? От Негушево. А така ли? Еми аз съм Петър Велев. И те на много. Ама бегат, поставите си потреб. Чакайте бе, наследници, къде бегате бе, красавци? Ама си потрошат краката. Наследници. Трябваше да им кажа. Дайте си документи. А, така, да. Дайте тук да се видят наследници. И го отлуда апартаментът. Защо бегат тия хора? Защо? Защото са нечестивци. Нечестивите бегат, когато никой не види. Няма мир. Нали, те също, те са им казали, той е умрел, отиваш там, изгонете това, който живее там. И взимате апартамент. Горко им. Горко им на такива хора. Горко им. Няма да живеят един ден. Защо бегат? Защото нечестивите бегат. Когато никой не ги гони, нито съм ги гонил тия, нито уния, не съм ги гонил, те си бегат хора. Защо бегат? Никого нито съм го хапал, защото Владимир знае за неговия колега. Той знае. Нали? Пратили го там и в моята бригада, отутре този човек е монтьор в твоята бригада. И през нощта е стану. Никакъв монтьор не е. Той е капитан от контрразузнаването и го караха там да ти следи. Капитан, кажи му да се покая, защото е убил двама души и ще умре, ако не се покая, ще умре от инфаркт. И аз отивам и го казвам. А, и другия не умрял. Така че мен не беше страх да му кажа. По това време при комунистическо да отида, ти си капитан контрразузнаване. Ама Господ казва, иди, му кажи. Когато Бог ти каже нещо, иди и му кажи, не се бой, защото Той поема твоята защита. Целият свят да се оплачи срещу тебе, Той ще ти спаси. Той намира начин. Той е Бог.
Каже ли ти и отивай и го изпълнявай. И затова бягат хората. Затова ти казвам, сестра Петя, що ми е страх, значи има нещо, някакво нечестие. Да го изповяда, да се отрече и да вика към Бога, Господи, помилуй. И ще настане мир в душата. Викайте. Той е княз на мира. Моля църквата да се помолиме за мен, за изцеление от болки при хранене и след това и за нова работа. Бог да ви благослови, сестра Бойка ли? Бойке, като ядеш, трябва да дъвчеш. Трябва да дъвчеш, защото много хора лапат и ги боли стомаха. И после стомаха се мъчи. Не е Бойко. Елия. Кой? Друга ли? Елия. Елия. Елия ли? Трябва да дъвчеш повече. Идва едно момче, така, младеж, около 13 години дома, много боли стомаха. Много. И аз се моля за него и го виждам като на ренген. Вътре в стомаха му такива залци, нали? Едри. Едри и го питам, момче, ама ти дъвчеш ли? Дъвче, майка ми говори, какво дъвче, лапа, вика и гълта съм. Като гъска. Не може, много хора имат проблеми с стомаха, защото не дъвчат. Не дъвчат. Моята Леля ми е казвала, на времето имало някакъв доктор и тя била дете. И те са били 7 деца. И той е дошъл там и ги е наблюдал и е казал, посочил я, не е казал, теб никога няма да те боли стомах. И е казал на баба, не учи децата да дъвчат като това дете. Той е видял, че тя дъвче, дъвче, дъвче. И тя верно, и като стомах, не знам, да ме е болял нещо. Да ви кажа нещо, ако не дъвчете и гълтате цели хапки, премествате зъбите си в стомаха, а стомаха има все пак финна лигавица друго. И тя се унищожава, разкъсва се и се унищожава и затова се получават тия болки, язви, гастрити, колити и така. Добре, се молим за Елия. Има още една бележка. Брати и сестри, молете се за Богата, на Бога. Да и цари на ранения пръст на де. Трябва да пишем и трябва да почваме. Не бой, ката. На кой това бе? На девойката. Естир. Тя е това момиче цигуларка. И се е притиснала ръката в колата. Не, те казаха, не де. И за цигулара това, нали, ако е тая ръка, не може да работи. Да. Това момиче е дъщеря на Димитър Шишков. Не знам дали знаете, беше болен от рак. Нали, Бог го изцери за един миг. Това нещо съм видял за един миг, чудесно изцерение. Бех го изписали вкъщи да си умре. Идва сестра от поликлиниката да му бие инжекции за обезболяване. Димитре, решил ли си пред Бога? Той иска да плака. И решил се. Достатъчно. Започнахме да се молим, дигнахме ръце. Молим се с Димитър, с брат Иван Бекне от Герман. Той се развиха. Огън се запали в ръбната му. Ставай! Не мога. Ставай, можеш. Стана, изправи се, навежда се, наса. А, майко нищо не ме боли. И сега е служител в лютеранската църква. Тогава, нали, аз имах откровение, че имала рак на кенеталите с разсеки по всички вътрешни органи. И след изцелението, пак имах видение, че той седи на един стол и до него едно дете. Само че с така широки гърдички не го видях и затова му казах, че се ожени, ще имаш момче, защото с по-широки гърди. Така, не гърди, а
Рамене. Да. И той е момиче, ама точно така се роди, като дете с по-големи рамене. Не е като, нали, по принцип, видите, горе са по. Това дете е стир. Това дете сега е на 19 или 20 години. То се роди след изцелението на баща. Баща му се ожени, това дете се роди. И тя като беше на 13 години, аз отивам в доктор Лонг и тя даде при мен, вие ли сте Петър Лев? Викам аз. Аз съм дъщеря на Митко Шишко. Вие сте се молили за баща ми, Бог ви цели. Ето аз съм това дете, което се е родило. След като имах аз това видение. И тия неща, който иска да ги вярва, който иска да не ги вярва, но това са ги видели моите очи. Нали? Се молим за Естир, ръчичката, пръстите да бъдат и церени, да може да се свири. Това му е професия. Да се помолим за Мария и за баща ми, Тодор, и за мен, Ели. Ели си отиде, тя седеше там, дете. Нали, да се помолиме за Мария, коя Мария не знам, за баща и Тодор и за самата Ели. Има проблеми, това момиче има и психични проблеми. Тя учила за детска учителка и не може, почне да работи. Търсят детски учители? А търсят, ама тя има проблем. Тя има психичен проблем. Брата и сестри, моля да се помолим и за сина ми, големия, Степан, за освобождаване от депресия. Унил дух, неверие. Депресия, унил дух, неверие. Бог да го докосне и доведе до истинско покаяние, сестра в Господ. Степан. Милост за Степан. Добре. Петя, Степан. Елия. Тодор. Петка. И кои беха другите тук? Добре, да се молим. И Василка, бях сложила бележка за Василка тумор на бъбрека. Василка тумор на бъбрека, бях сложила бележка. Тумор на бъбрека? Василка. Молитва на нужда за Василка, за спасително покаяние и целение. Тумор в бъбрека, Василка. Да. Къде е тази Василка? В чужбина. В чужбина. Ми нищо, ще се помолим. И се налага много да работи, защото нямат средства. Работи много, той я боли постоянно. Еми, лошо е това тумор във ръка, тя е трудна работа. За Поли да се помолиме за изцерение. Има силни болки в кръста, те за това си тръгна. Да. Добре. И за тебе? Да, за титовидната. За бизнеса и за работата, и за Кирил. Същото се боря за неговия брат, който няма диагноза поставена. Да. На чревата има колит, ульцерозен колит. Кой? Неговия брат. Брат му? На кой? На Явки. Корян. Добре, да се молим, да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност да идваме при Тебе. И сме сигурни, уверени сме, от опит знаеме, че Ти ни слушаш, че ни приемаш. И затова всички тия хора, които ги прочетахме, Ти ги знаеш по-отделно. Ние отново ще те молиме да ги прегледаш тези бележки като писмени молби пред Твоя престол. Молиме Те, Твоите ангели и архангели да занесат тия писма пред престола на Бога и тези хора да бъдат развързани, освободени и царени. Молиме Те, Господи, за брата на Явор, да го докоснеш и да го изцериш. Молиме Те за Естир, да изцериш пръстите и ръката. Молиме Те за Петя, да изцериш от страха. Молиме Те за Красимира,
да я разбереш и освободиш от този дявол на алкохол, да спре да пие бирата. Молим те, Господи, за всички нас да ни помилваш. Молим те и за Цонка, предстои операция на окото в петък. Ти хвани ръцете на лекарите. Ти цари, Господи, ти царяваш и очи, и сърца, и уши. Моля те да цариш очите и да прогледа. Моля те да бъде съвършено и царена в твоите рани. Помилвай я и благослови я и цари я, Господи, на силите. И сега те молим да видиш от глава на глава, да ни докоснеш и твоята сила да слезне върху това малко събрание. Душе святи и душе на истината, посети ни свише отгоре. Изпълни ни със силата си, душе святи. И цари и премахни всяка болка и страдание. И цари и премахни главоболия. И цари и махни страх. И цари смущения. И цари, Господи, бели дробове, черни дробове. И цари стомаси. И цари тази сестра, която има болки в стомаха, Елия. Молиме те, Господи, за всички тия люди, които ги предлагаме пред теб. Молиме те за сестра Розалия и цари Кракъй. Молиме те за Господи Имела и цари нейния крак. Сине Давидо, смели се за това момченце с чупения крак. Да бъде царен кракът му. Благослови баща му и майка му. Господи, помилвай ги. Молиме те, Господи, и царавай черни дробове, и царавай стомаси, и царавай тънки, дебели черва, и царавай панкреаси, и царавай стави, и царавай кости. Алилуя! И царавай разширени вени, и царавай артерии, и царавай, Господи. Молиме те, очи, уши, гърла. И царявай артрити и премахвай. И царявай кости и стави. Алилуя, слава да бъде. Алилуя, слава Тебе, Господи. Благодарим и Ти. Изпълвай ни със силата и царявай ни от всяка болест и от всяка немощ. Сине Давидов, смили се за сестра Йоанна и цария съвършено и цари щитовидна жлеза. Благослови, Господи, Кирил. Моля те, благослови труда й, благослови сестра Поли и цари кръста й, премахни болките в кръста, благослови бизнеса и на другите братя, на брат Георги и Теменушка, молим те за двете момичета болни от епилепсия, дъщерите на другата Теменушка, молим те, Господи, да благословиш и тези, които са ме търсили без да са могли да ме намерят по времето на службата. Молиме те за Гергин, Господи, слабе, има болки, изцери го съвършено, изцери крака му, изцери кръста му, премахни болките по гръбначния стълб, дай пълна победа и царение на Гергин, слава да бъде името ти. Молиме те за Дона, която е изказала такива предположения, че иска да се самоубива. Дух на самоубийство напусни. Ума, сърцето на Дона, отиви там, където Бог ти определил място. Молиме те за сестра Петка, Господи, изцери сърцето й, премахни проблемите в главата й. Господи, ако това е от високо кръвно, молиме те да я цариш съвършено и да я помилва, слава Тебе. Благодариме Ти, Господи, молиме те, Господи, за синът Стефан на тази сестра. Освободи го от депресията. Дяволе, който причиняваш тази депресия на Стефан и му причиняваш този унил дух, в името на Исус напусни духа, душата, тялото му, думата му. Напусни и отивай там, където Бог те определил място. Молиме те за брат Николай, благодариме ти за подобрението и те молиме за защита и пълна победа. Молиме те и за брат Юлиан от Благоевград. Два момче, Господи, моля те да го опазиш, защото ще го нападнат тия еретици. Моля те да молеш твърдост, да устоява срещу всяка ерет. И да държи чистото и пълно Христово Евангелие. Благослови
младежите в Благоевград и ги опази Господи от масоните да не ги заплетат в тия уж наречени граждански обединени граждански общества. Моля те, опази агънцата си от вълците облечени в овчи кожи. Господи, ти знаеш как е заразен, заразени църквите с тая ерес за твоите уж, братя. Ние те молиме тази ерес да бъде разпартушинена в евангелските среди. Издигни мъже и жени, които да доказват чрез Словото Божие, че това е лъжа, която се разпространява от еретици и тия професори, каквито и ще да са, които ги разпространяват. Моля те да ги разкриеш и изобличиш, за да не носят проклятие на тия наши брати и сестри. Всяко такова лъжливо учение разкривай и изобличавай. Слава да бъде името ти. Алилуя! Алилуя! Слава тебе! Сега желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме. О Боже наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в Един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в Един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светия и лева Крилия и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна на третия ден поради Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святия Господа живоговорящия който от Отца изхожда и кому се поклоняваме и го славиме на прасно Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и възкръснал за нашето оправдание, и възкръснал за нашето оправдание. Моля Те да ми простиш всички грехове, моля Те да ми простиш всички грехове, които извърших с думи, мисли и дела, които извърших с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно. Аз
от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам. Но се отричам. От греховете им. От греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. И от престъпленията им. И от престъпленията им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. И грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото като увисна на кръста. Защото като увисна на кръста. Ти взима моите проклятия върху себе си. Ти взима моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Магиосничества. Магиосничества. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. И други сатанински действия. И други сатанински действия. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че Син Божий ще унищожи делата на дявола. Че Син Божий ще унищожи делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Господи Исусе. Господи Исусе. Ела в моя живот. Ела в моя живот. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им измами. И от всичките им измами. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти бе дадена преди сътворението на света. Която ти бе дадена преди сътворението на света. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Прости греховете ми. Прости греховете ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името. Алилуя. Алилуя. Слава тебе, Господи. Амин. Слава тебе, Господи. Амин. Така. Благодариме на Бога. Аз усетих, че ме изцерява и ме освобождава, и аз не знам. Ще го усети. Добре, добре е да го правим на всеко събрание. Дали? Усеща се помазание. Аз не знам дали усещат другите, но миналия път и сега има едно ухание, благоухание.
Аби, слава на Бога! Благодарим на Бога! Той е тук, той е тук. Да, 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 вярваме, че наистина тогава усещам и миналия път и сега и детето. Аби, така е, верно е. Ами, като има изповед, има строен... Стройно войници. Стройно... построени войници. Стройно построени войници. Добре, казвайте. Трябва да си махнем часовни пати. Няма да закъснем. Да не гледам часовни пати. Да, питали един столет. На какво се разви своето дълголетие? Той казва, да, твоето дълголетие се дължи на това, че през живота си нямах часовник на ръката и началник на глава. Не се е притеснявал. Не се е притеснявал. Не се е притеснявал. Спокойно. Пасал си овците там в гората и така. Казвай, брат. За сестра Петя, за страха, нали, пак се повтаря този стих, че съвършенето любов изпържа всеки страх. И аз, понеже нямам себе си съвършена любов, казвам, Господи, ти си съвършенето любов. Махни го това страх, че така, че те си ти не ами тя... Господи Исусе Христе, ти си съвършената любов, Бог е любов. Той може да бъде, аз не мога да бъде, ако никога си така да съвършена любов. Тя заради смачканите, прешлени, много трудно ходи, е страх някой да ня нападне, да не дойде към ръцете. Значи плюс това, за защита да се може. За защита. Добре, аз да не дам много. За страх Розария, по-скоро чухаме и видях пожарогасител. Не знам какво значи. Еми, той има нужда там да се... Има огън. Има огън. Да се угаси това огън. Някой знае ли дали си е чупила крака или само... Абе, тя беше болницата, лежа се, значи има нещо чупено. Обаче, днес как понеделник би трябва да изписа, като се обади ще разберем. А, ще разберем. Покрита болница. Сестра Мара... Пашова. Мара Пашова е при нея, доколко. А, тя е при... Да. Помага там. Помага на детето. За брат Юли, пак чувам това, два пъти го чувам вече. Първо да се моли, после да говори. Първо да се моли, после да говори. Първо да се... Брат Юли, младите той тича на там, на там, иска да спаси целия свят. И после за първата молитва на течно ще ти кажа нещо. Казвам. При първата молитва, като се молихме за роднините да бъдат благословени, ще ги благословя и преблагословя. Амин. Амин. Да, за имела казах, че виждам бяло кафява крава. И когато се моли за опазване на България, виждам гора на земя и машини на земята и обработват. Почвате да работят. Така, за прочетените бележки, които са за изцеление, за насърчение и освобождаване, виждам отворено пиано, вижда се клавиатурата на пианото. Така. За изцеление... Да, изцеление на различни болести. Има един хубав салон, той не е много дълъг, 91-и. Да. Може да го прочетете, той е хубав. Амин, амин, да. И когато се молихме и си изповядахме по мирния договор, виждам строй войници в парадни униформи. Така, като войници, като отговаряме пред Бога, когато вижда, че сме сериозни, брат Антонио. Молихме се за едно момче, Гергин ли си казва? Герган ли? Гергин. Значи едно пиле, не, едно пиле с дълъг кюм. И ходи, кълве, някакви зръца имаш и то ходите и кълве. А е, това пиле е демон някакви, кълве не го той. Да не му изкълвава семето на вярата. Да не му изкълвава.
пречата там, нали? Паднаха на край пътя. Пътя и те дадоха и скалваха. И когато ние се молим за него, когато за първ път дойде. И знаете, сигурно, както съм го казал, преди него дойде един негов приятел със същия проблем. Скован, не може да ходи, седна на първия ред, молихме се и той излез навънка и почна да скача на улица. Да скача от радост, че вече е чест. И той излез след него и каза, го познавам, седи тук отпред. И аз имах, дали ме имах видение за него. И излезе напред да се моли. И сега се обади и му каза, защо като ти се каза да седаш отпред, седаш най-отзад? Защо седаш там отзад? Излезе напред, излезе напред. Защото отзад, най-отзад, извинявайте, нали, ама на времето беше така, от църквите най-отзад сядат информатори, за да може да гледат цялата църква и да докладват който шел на църква. Не сте информатори, извинявайте, сега двете дърви си сърце. Маминайте напред. Като има места напред и му казвам, Гергина, ако излез напред да се моли, той си там въгъла, нека да и ние не го видим. Ето, твоя приятел излезе, молихме се и помогнахме. Така. За Елия, като се молихме... А изглежда, че докато ние говорим или се молиме нещо, той си мисли на друго место. За Елия, като се молихме, виждам от тука некъде, от тука, излезе една бабулечка голема като хлебарка, черна. И падна долу и оттам идват вълни от море, като от морето и тя падна във водата и се удави, удави се и умре. Ми край, терена, терена. Точно там ме боли, точно където казвам. И брат Петре, за мене Бог ми даде видение, ама то си е за мене, благодаря на Бога. Просто ми даде нещо, което съм радостен. В момента благодаря на Бога. Благодаря. Поне не споменам Христос, живени вери. Аз тук ме повършат на мен, сега може да слушам. Слава на Бога! За Краси имаше едно прозрачен съд, подобен на чаша, но доста по-голям. Вътре с нещо не е прозрачно, но синкаво, не е прилича на бира. Нещо синкаво вътре. Да не се, тя да не би да си слагава бирата. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Амин. За църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В целия този град. В цяла България. Амин. И в целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.